12. Васили и храбри. Камбаните звъняха за утреня и Вася се стресна и се събуди, все още замаяна от сънищата. Като създание озовало се в капан, още преди да се осъзнае, Вася вече се беше изправила на крака и утринният студ бързо я разбуди. Когато излезе от килията на Саша, си беше сложила шапката и качулката и купнееше за баня. Навсякъде наоколо цареше суматоха. Мъже и жени тичаха напред-назад, крещяха и се караха. Осъзна, че събират багажи. Опасността беше отминала, селените се прибираха от дома. Слагаха кокошките в котии, подкарваха кравите, шамаросваха децата и гасяха огньовете. Е, разбира се, че ще се приберат у дома. Всичко е наред. Бандитите са проследени до скривалището им. Избити са, нали така? Вася се отърси от мисълта за липсващия капитан опитваше се да реши дали се нуждае повече от закуска или от място, където да се облегчи, когато Катя дотича, силно пребледняла скилната на една страна за братка. Полека, каза и Вася, и я хвана точно преди момичето да събори и двете им в снега. Твърде рано сутринта е, за да тичаш така наоколо Катюша. Да не си видяла някой великан. Катя цялата се беше покрила с червени петна от вълнение и носът й течеше. Простете ми, дойдох да ви намеря. Задъхано каза тя: Моля, господин Василий Петрович, какво има? Разтревожено отвърна Вася. Какво се е случило? Катя поклати глава и преглътна. Един мъж Игор. Игор Михайлович ме помоли да се омъжа за него. Вася изгледа Катя от главата до петите. Момичето изглеждаше по-скоро смутено, отколкото оплашено. Така ли? предпазливо попита Вася. Кой е Игор Михайлович? Той е ковач. И маковачница с заекване отвърна Катя. Двамата с майка му бяха добри с мен и момиченцата. И днес той каза, че ме обича и ох, тя закри лицето си с ръце. Е, каза Вася. А ти искаш ли да се омъжиш за него? Каквото и да беше очаквала Катя от боярския син Василий. Петрович, то очевидно не беше такъв спокоен и разумен въпрос. Момичето зяпна като риба на сухо. После тихо отвърна. Харесвам го или поне ми харесваше, но тази сутрин ме попита. И аз не знаех какво да кажа. Тя изглеждаше на ръба да избухне в сълзи. Вася се намръщи. Катя видя изражението й, преглътна сълзите си и завърши дрезгаво. Предполагам, че бих се сгодила за него. По-късно. През пролета. Но искам да се прибера от дома при майка си и да получа нейното съгласие. И да се омъжа, както си му е редът. Обещах на Анюшка и Леночка, че ще ги отведа у дома. Но сама не мога да го направя, така че не знам какво да правя. За свое огорчение, Васи откри, че може да понесе сълзите на Катя точно толкова, колкото някога бе способна да гледа по-малката си сестра да плаче. Какво би сторил Василий Петрович? Ще поговоря с това момче за теб, както е редно, меко каза Васия. И после ще се погрижа да се прибереш у дома. Тя се замисли за момент. Ще дойдем двамата с брат ми, светия монах. Вася искрено се надяваше, че благочестивото присъствие на брат и ще бъде достатъчно за майката на Катя. Катя отново направи пауза. «Ще го направите ли? Наистина ли? Давам ти думата си», решително отвърна Вася. «А сега си искам закуската». Вася откри един уединен нужник и го използва с бързината, каквато би могла да бъде породена само от истински страх. След това се отправи към трапезарията. Крачеше с по-голяма увереност, отколкото всъщност изпитваше. В дългата ниска стая беше подобаващо тихо. Дмитрий и Касиян ядяха хляб, топен в нещо, от което се вдигаше пара. Вася усети уханието му и преглътна. Вася изрева Дмитрий, изпълнен с топли чувства, когато я видя. Ела, седни тук да хапнеш. Трябва да изслушаме службата, да благодарим на Бога за победата ни и после към Москва. Чули какво говорят селените тази сутрин? Попита я Касиян, след като тя прие подадената и паница. Сега те наричат Василий Храбри и казват, че си избавил всички тях от дяволите. Вася за малко не се задави с супата. Дмитрий се смееше и я потупваше между плешките. Ти го заслужи, извика. Участва в нападението на лагера на бандитите, биеше се върху онзи жребец. Макар, че трябва да се научиш да се сражаваш с копие, Вася, скоро ще се превърнеш в не по-малка легенда от брат си нека Бог да е с теб. Дочул думите му, се обади Саша, той влезе, пъхнал ръце в ръкавите си. Изглеждаше като истински монах. Беше излязал рано да се моли с другите братя. Сега каза строго. Надявам се това да не стане. Василий храбри. Това е тежко име за толкова млад човек. Но сивите му очи блестяха. На вас е и хрумна, че той вероятно се забавлява въпреки рисковете от измамата, в която участваха. Васил осъзна с нас известна изненада, че самата тя определено се забавлява. Опасността, криеща се във всяка дума, която изричаше сред тези велики хора, беше като вино, течащо във вените й, като водата в някоя гореща страна. Може би, помисли си, това е причината, поради която Саша напусна дума. Не заради Бог, не защото нарани татко, а защото е искал да се сблъсква с нещо изненадващо зад всеки завой на пътя, а в лесная земля никога не би получил това. Тя погледна възхитено брат си. После преглътна лъжица супа и каза, трябва да върна трите отвлечени момичета в селото им, преди да тръгна за Москва. Обещах им. Дмитрий и сумтя и отпи големи глътки от бирата си. Защо? Днес ще има хора, които ще тръгнат за там. Момичетата могат да заминат с тях. Не е нужно ти да се тревожиш за това. Вася не отвърна нищо. Внезапно Дмитрий се охили, Прочел изражението на лицето й. Май не е така. Изглеждаш точно като брат си, когато вече е взел решение и се опитва да се държи любезно. Да не би да искаш най-голямото момиче, как и беше името, не се прави на скромен. Саша, колко голям беше, когато започна да се въргалящ с селските момичета. Е, имам дълг към теб, Вася. Да те оставя да си поиграеш на герой, пред едно хубаво дете, е дребна работа. Няма да се отклоним много от пътя. Наяш се, утре тръгваме. В нощта преди да напуснат лаврата, брат Александър почука на вратата на своя учител. Влез, обади се Сергий. Саша влезе и откри, че старият и гумен седи до печката, загледан в пламъците. До него стоеше недокосната паница и комат хляб, прояден от плъховете. Благослови ме, отче, каза Саша и настъпи опашката на един плъх, която се подаваше под леглото. Той вдигна гадинката, счупи и врата и я изхвърли отвън на снега. Бог да те благослови! Усмихна се Сергий. Саша прекоси стаята и коленичи в краката на игумена. Баща ми е мъртъв. Без официалности, каза той. Сергий въздъхна. Бог да му дари покой. Прекръсти се. Чудех се какво ли се е случило, че се страти да тръгне в пустоща. Саша не отвърна нищо. Кажи ми, синко. Подкани го Сергий. Саша бавно повтори историята, която Васе му беше разказала, загледан в огъня през цялото време. Когато приключи, Сергий се мръщеше. Аз съм стар, рече. Може би умът ми вече ми изневерява. Но всичко това е много невероятно. Безцеремонно довърши Саша. Не мога да измъкна от нея нищо повече. Но Пьотър Владимирович никога не би. Сергий се облегна на стола. Наричай го свой баща, синко. Бог няма да ти се сърди за това, нито пък аз. Пьотър беше добър човек. Рядко съм виждал някого толкова огорчен за това, че се разделя с сина си. Въпреки това, след първия ни сблъсък, той не ми каза и една гневна дума. И не, той не ми приличаше на глупав човек. Какво смяташ да правиш с тая твоя сестра? Саша седеше в краката на учителя си като някое момче, обвил с ръце коленете си. Светлината на огъня заличаваше някой от следите от войните, пътуванията и дългите самотни молитви. Саша въздъхна. Ще я отведа в Москва. Какво друго? Сестра ми Олга може тихо да я отведе обратно в терема и Василий Петрович може да изчезне. Може би по време на пътуването Вася ще ми каже истината. Това няма да се хареса на Дмитрий, ако разбере, предупреди го Сергий. Какво ще стане, ако твоята, ако Вася откаже да се крие? Саша мълчаливо вдигна поглед и между веждите му се вряза една линия. В манастира отвън цареше тишина като се изключи гласът на един монах, който се извисяваше в църковно песнопение. Всички селени си бяха заминали, като се изключат трите малки момичета, които щяха да тръгнат на следващата сутрин с отряда на Дмитрий. Тя толкова прилича на теб, доколкото една сестра може да прилича на брат си, продължи Сергий. Видях това от първия миг. Ти били отишъл тихо в терема, след всичкото това препускане в галоп, спасяване на момичета и убиване на бандити. Саша си представи картината и се засмя, но тя е момиче. Натърти той. Различно е. Сергий повдигна вежда. Всички ние сме божи и чеда. Благо отбеляза. Саша се намръщи и не отговори. После смени темата. Какво мислиш за разказа на Вася? За това, че е видяла капитана на бандитите, от когото сега не можем да открием никаква следа. Ами този капитан или е мъртъв, или не е, практично отвърна Сергий. Ако е мъртъв, Нека Господ му дари покой. Ако не, мисля, че ще разберем. Монахът говореше спокойно, но очите му проблясваха на светлината на огъня. В своя отдалечен манастир Сергий успяваше да научи много. Преди да умре, самият свети Алексей беше поискал Сергий да бъде негов наследник като митрополит на цяла Москва. Умолявам те да изпратиш Родион до Москва, ако имаш новини за капитана на бандитите, след като си заминем неохотно каза Саша. И Сергий се ухили. Имаше само четири зъба. И сега се чудиш, кой е този червенокос господар, към когото Дмитрий Иванович се отнася така приятелски. Така е, както каза батюшка, отвърна Саша. Той се подпря назад върху ръцете си, после си спомни за раната и бързо вдигна едната си ръка, изръмжавайки от болка. Никога не бях чувал за Касиян Лютович. Аз, който съм обиколил Рус, надлъж и на шир и после той изведнъж излиза величествено от гората, с великолепните си дрехи и прекрасните си коне. Нито пък аз съм чувал, дълбоко замислен отбеляза Сергий. А би трябвало. Очите им се срещнаха разбиращо. Ще разпитам, обеща Сергий. И ще изпрати Родион с новини. Но междувременно бъди предпазлив. Откъдето и да идва този Касиян, той е умен човек. Умен човек, който не върши злини, добави Саша. Може и да е така. Просто отвърна Сергий. Във всеки случай се чувствам изморен. Бог да е с теб, сине мой. Грижи се за сестра си и за онази луда глава, братовчет ти. Саша хвърли кисел поглед на Сергий. Ще опитам. В някои отношения двамата дяволски си приличат. Може би трябва да се оттегля от света и да остана тук един свят човек в пустоща. Със сигурност трябва да го направиш. Господ много би се зарадвал на това, язвително отвърна Сергей. Бих те помолил да го сториш, ако си мислех, че някога бих могъл да те убедя. Сега си върви, чувствам се уморен. Саша целуна на ръката на учителя си и двамата се разделиха. 13. Момичето, което спази обещанието си. Бяха им нужни два дни, за да изминат разстоянието до селото на момичетата. Ва се сложи и трите върху соловей. Понякога яздеше с тях, по-често вървеше до жребеца, или яхваше някой от конете на Дмитрий. Когато се установиха в лагер за нощуване, им каза: Искам да сте ми пред очите. Стойте близо до мен, или до брат ми. Замълча за момент. Или до соловей. След битката жребецът беше станал по-свиреп, като темпераментен юноша. Първата нощ, докато се хранеха около огъня, Вася вдигна поглед и видя, че Катя седи върху един пън срещу нея и плаче безотешно. Вася се слиса. Какво има? Майка ти ли ти липсва? Още само няколко дни, Катюша. Край по-големия огън, недалеч от тях мъжете се сбутаха с лакти един друг. А брати изглеждаше сериозен, което означаваше, че е раздразнен. Не, чух шегите на мъжете. Тихо отвърна Катя. Казаха, че имате намерение да споделите леглото ми. Задавено обясни тя, после събра сили и продължи. И че това е цената, че сте ни спасили и ще ни отведете от дома. Разбирам, разбирам го, но съм оплашена, съжалявам, государ. Вася зяпна смаяна, после осъзна, че стои с отворена уста, преглътна ехнията и възкликна. Света богородице! Мъжете се смееха. Катя сведе поглед, притиснала коленете си едно към друго. Вася заобиколи огъня и седна до другото момиче, с гръб към мъжете около огъня. Ела, тихо и каза тя. Ти се държа смело. Нима сега ще си изпуснеш нервите? Не ти ли обещах, че ще се погрижа да си в безопасност? Тя направи пауза и кой знае кое е дявол, че я накара да добави. В края на краищата, ние не сме просто някаква си награда. Катя вдигна поглед. Ние, прошепна тя. Очите й се плъзнаха по тялото на Вася, което изглеждаше безформено в кожите, и накрая се спряха въпросително върху лицето й. Вася леко се усмихна, сложи пръст на устните си и каза «Хайде да поспим, децата са уморени. Най-сетне и четирите заедно заспаха доволни, сгушени в наметалото на Вася и спалния чувал, като двете по-малки момичета бяха свити и притиснати между по-големите. Третият, последен ден, всичките четири момичета яздиха заедно с Оловей, както и преди, когато за пръв път бяха побягнали, за да се спасят от меча на капитана на бандитите. Вася държеше Анюшка и Леночка пред себе си, а Катя седеше зад нея, с ръце около кръста й. Когато наближиха селото, Катя прошепна. Как е истинското ти име? Вася се стегна до толкова, че солове отметна глава нагоре и момиченцата изпискаха. Моля те, настойчиво добави Катя, когато конят се успокои. Не ти мисля злото, но искам да се моля за теб. Както е редно, Вася въздъхна. Наистина се казвам Вася, отвърна тя. Василиса Петровна, но това е голяма тайна. Катя не каза нищо. Другите ездачи се бяха отдалечили малко напред. Когато за момент се скриха зад група дървета, Вася бръкна в дисагите си, извади шепа сребърни монети и ги пъхна в ръкава на момичето. «Ти да не би! Исъска, Катя! Да ме подкупваш, за да пазя тайната ти? Аз ти дължа живота си!» «Не, не!» смути се Вася. «Не! Не ме гледай така! Това ти е зестра, както и на двете момиченца. Пази ги за времето, когато ще се нуждаеш от тях. Купи си хубав плат, купи си крава. Катя дълго не каза нищо. Едва когато Васи обърна соловей и го пришпори да настигнат останалите, момичето тихо прошепна в ухото й: Ще ги запазя. Василиса Петровна, ще запазя тайната ти. И винаги ще те обичам. Вася хвана ръката на момичето и силно я стисна. Излязоха от последните дървета и пред тях се разтла селото на момичетата. Покривите му блестяха под слънцето на късната зима жителите му бяха започнали да разчистват най-повредената част от развалините. От здравите комини се издигаше дим и мрачният вид на пълно разрушение беше изчезнал. При звука от копитата, една глава с забратка се вдигна рязко нагоре. После, още една и още една. В утрото отекнаха викове и ръцете на Катя стиснаха Вася по-здраво. После някой извика. Не, млъкнете. Погледнете конете. Това не са бандити, Хората не изкачаха от къщите си, събираха се на групи и зяпаха. Вася, извика Дмитрий. Ела да яздиш до мен, момче. Вася беше задържала Соловей близо до задната част на отряда, но сега откри, че се усмихва. Дръж се, каза тя на Катя и след като хвана по-здраво децата, пришпори Соловей. Доволен, конят препусна в галоп. И така в последната част от разстоянието до селото на Катя, Василиса Петровна, и великият княз на Москва препускаха в галоп един до друг. Колкото повече приближаваха ездачите, толкова по-силни ставаха виковете. И после една жена, която стоеше изправена и самотна, извика: Анюшка, конете прескочиха полуразчистените останки на оградата и после бяха заобиколени от всички страни. Соловей стоеше неподвижен. Докато двете малки момиченца бяха подадени в ръцете на ридаещите жени. Върху ездачите се посипаха благодарности, молитви и викове Дмитрий Иванович и Александър Пересвет. Василий и Храбри, каза Катя на селените. Той спаси всички нас. Селените подхванаха Викай. и хвърли гневен поглед, а Катя се усмихна. После момичето замръзна. Една единствена жена не беше дошла да се присъедини към тълпата. Тя стоеше в страни от останалите почти незабележима в сянката на избата си. Мамо, промалви Катя с глас, който предизвика във Вася неочаквана болка. После Катя се спусна по хълбука на Соловей и се затича. Жената отвори ръце и притисна дъщеря си към себе си. Вася не видя това, болеше я е да гледа. Предпочете да отмести поглед към вратата на избата. Точно на прага стоеше малкият жизнен домовой с очи като въглени и пръсти като клони и се усмихваше с лице, цялото покрито с са сажди. Зърна го само за миг. После тълпата се надигна и домовоят изчезна. Но на вас и се стори, че видя малка ръчица да се вдига за поздрав. 14. Градът между реките е подхвана Дмитрий с доволен вид, когато гората погълна селото на Катя и процесията пак се озова на неотъпкан сняг. Добре изигра ролята на героя Вася. Но стига сме глезили децата, вече трябва да побързаме. Замълча за момент. Мисля, че конят ти е съгласен с мен. Соловей подскачаше дружелюбно, доволен да види слънцето след една седмица сняг и от това, че не трябва да носи тежеста на трима души върху гърба си. Сигурен съм, че е така. Задъхана отвърна Вася. Ей, Штурчо, раздразнено се обърна тя към коня. Вече няма ли да се опиташ да походиш малко? Соловей благоволи да спре да подскача, но вместо това се изправи на задните си крака и започна да хвърля къчове, докато се не се наведе напред и не го погледна ядосано в окото, в което нямаше и капчица разкаяние. За Бога! възкликна, докато Дмитрий се смееше. Този ден яздиха до мръкнало и с напредването на седмицата увеличаваха скоростта. Мъжете изяждаха храната си в мрака и яздеха от първи зори, докато сенките не погълнеха дърветата следваха пътеките на дървосекачите, при нужда се отклоняваха от тях. Снегът беше хванал коричка, а отдолу беше като гъст прах и придвижването през него беше трудно. След една седмица от всички коне само очите на Соловей все още блестяха и единствено той се движеше с лекота. Последната нощ преди Москва мракът ги свари, когато стигнаха до укритието на дърветата, точно върху брега на река Москва. Дмитрий даде заповед да спрът и погледна надолу към равното пространство на реката. Луната вече беше започнала да намалява и буреносни облаци закриваха звездите. По-добре да лагеруваме тук, каза князът. Утре ще потеглим лесно и до средата на сутринта ще сме си от дома. Той скочи от коня си. Беше все така жизнерадостен, макар да бе отслабнал през дългите дни. Тази вечер ще ударим по една хубава дажба медовина. Добави и повиши глас. А може би нашият монах воин ще ни улови някой заек. Вася слезе от коня заедно с останалите и отчупи леда по мостаците на Соловей. Утре ще сме в Москва. Прошепна му тя. Сърцето й подскачаше, а ръцете й бяха студени. Утре, Соловей спокойно изви гръб и я побутна с носа си. Имаш ли някакъв хляб, Вася? Тя въздъхна, разседла го, разтри го, даде му коричка хляб и го остави дарови с нос под снега за трева. Трябваше да нацепи дърва, да остърже снега, да накладе огън и да изкопае ров за спане. Всички мъже вече я наричаха Вася и я дразнеха, докато работеха. За своя изненада, тя открича с лекота, може да отвръща подобаващо на грубия им хумор. Когато Саша се върна, всички се смееха. От ръката му висяха три мъртви заека, а лъкът беше преметнат през рамото му с свалената тива. Мъжете нададоха одобрителни викове благословиха го и сложиха месото да се вари. Сега пламъците на лагерните им огньове подскачаха весело и те си подаваха от ръка на ръка меховете с медовина, докато чакаха вечерята си. Саша отиде до мястото, където Вася копаеше своя ров за спане. Всичко наред ли е с теб? Попита я някак сковано. Така и не успя да намери подходящия тон за разговор със своя брат, който всъщност беше негова сестра. Вася се охили деволито. Обърканите, но решителни усилия, които Саша полагаше за да бъде тя в безопасност, докато пътуваха, правеха разяждащата я самота по-поносима. «Бих предпочела да спя върху печка и да ям мяхния, която някой друг е сготвил», отвърна му, «но съм добре, братко, хубаво». Неговата сериозност беше дразнеща след шегите на мъжете. Той и подаде малък изцапан вързоп. Тя го разтвори и видя черните дробове на трите заека, почернели от кръвта. Бог да те благослови! Успя да каже, преди да захапе първия. Сладко соленият метален и жив вкус избухна върху езика й. Зад нея соловей изцвили. Не харесваше миризмата на кръв. Вася не му обърна внимание. Брат и си тръгна, преди да е свършила. Вася го наблюдаваше как се отдалечава, облиза пръстите си и се зачуди как би могла да успокои нарастващата тревога по лицето му щом приключи изкопаенето, се отпусна върху един пън, примъкнат близо до огъня. Опряла брадичка върху юмрука си, наблюдаваше как Саша благослови мъжете. После месото им и застанал от другата страна на пламъците, отпи от медовината с неразгадаемо изражение. След като приключи с благословиите, Саша не каза и дума повече. Дори и Дмитрий беше започнал да забелязва колко мълчалив е станал брат Александър след напускането на лаврата. Разбира се, той е разтревожен. Помисли си, Вася, защото съм облечена като момче и се бия с бандити. А той излъга великия княз. Но ние нямахме избор. Братко, брат ти е истински герой, каза Касиан, изтръгвайки я от мислите й. Седна до нея и предложи своя мях с медовина. Да, малко рязко отвърна Вася. Да, такъв е. В гласа на Касиан се усещаше едва ли неподигравателна нотка. Вася не взе меха от ръцете му. Касиан сграбчи облечената и в ръкавица ръка и стовари меха в нея. Пи, каза и, не исках да те обидя. Вася се поколеба, после отпи. Все още не беше свикнала с този мъж, с потайните му очи и внезапния му смях. След една седмица пътуване лицето му беше станало може би малко по-бледо, но това само правеше цветовете на дрехите му да изглеждат още по-ярки. В някои неудобни моменти беше срещала погледа му, и се стараеше да не се изчервява, макар да не беше някоя превзета девойка. Как ли би реагирал, чудеше се понякога, ако разбере, че съм момиче, не го мисли. Никога няма да разбере. Мълчанието помежду им се проточи. За да го наруши, Вася попита. Някога преди били ли сте в Москва, Касиан Лютович? Устните му се извиха. Дойдох в Москва в началото на годината, за да убедя великия княз да ми помогне. Но преди това... Бях идвал само веднъж. Много отдавна. В гласа му се прокрадна съвсем лека нотка на някаква емоция. Може би следвайки копнежите на сърцето си, всеки млад глупак отива в градовете. Но тази зима се върнах в града за пръв път след много време. «За какво копнееше сърцето ви, Касиан Лютович?» – попита Вася. Той изгледа с добродушна насмешка. «Да не би сега да се правиш на баба ми? Личи ти, че си още много млад, Василий Петрович». Ти как мислиш? Бях влюбен в една жена. От другата страна на огъня, Саша завъртя глава. Дмитрий се шегуваше и гледаше яхнията, както котка наблюдава Миша дупка. Дажбите им не задоволяваха апетита му. Но дочу разговора и се обади пръв, така ли Касиан Лютович, с любопитство попита той. Някоя московчанка ли? Не, отвърна Касиян, като този път се обърна към цялата компания, която го слушаше. Гласът му беше тих. Тя беше дошла отдалеч. Истинска красавица. Вася прехапа долната си усна. Касиан обикновено избягваше контакта с останалите. По-често мълчеше, отколкото говореше, с изключение на случаите, когато двамата с Дмитрий яздеха един до друг и приятелски си подаваха един на друг мях с вино. Но сега всички слушаха. Какво се случи с нея? Попита Дмитрий. Хайде, нека да чуем историята. Обичах я, предпазливо отвърна Касиян. Тя ме обичаше, но изчезна в деня, в който трябваше да я отведа в башня Костей, за да стане моя жена. Никога повече не я видях. Той замълча и после рязко добави: Сега е мъртва. Това е всичко. Сипете ми малко яхния, Василий Петрович, преди тези лакомници да изядат всичко. Вася се изправи да сипе и на себе си. Но изражението на Касиан много я е очуди. На лицето му имаше носталгична нежност. Когато говореше за мъртвата си любима, но само за миг и то точно накрая. В него имаше толкова сдържана ярост, че кръвта й се смрази. Тя отиде да изяде супата си при Соловей, твърдо решена да не мисли повече за Касиан Лютович. Зимата все още беше сурова, изпълнена с сух студ и мъртви просяци, но старият твърд сняг беше започнал да отпуска хватката си в деня в който Дмитрий Иванович се върна отново в Москва заедно с братовчедите си, монахът Александър Пересвет и момчето Василий Петрович. С него бяха и Касиян, и неговите придружители, които князът беше убедил да не се прибират у дома. Хайде, човече, ела в Москва и ще бъдеш мой гост за масленица. Две, каза Дмитрий. Момичетата в Москва са по-красиви от твоята стара кула от кости. Не се съмнявам, иронично отвърна Касян. Макар да смятам, че просто искате да сте сигурен, че ще си платят данъците, господар. Дмитрий се озъби. И това също, призна. Нима не съм прав. Касян само се засмя. Тази сутрин те станаха сред мъгла от фини, носещи се из въздуха снежинки и потеглиха към Москва по широкото празно пространство на река Москва. Градът беше като бяла корона върху тъмния връх на хълма, Чието очертания бяха замъглени от пелените носен от вятъра сняг. Бледите му стени миришеха на вар, а кулите му сякаш разцепваха небето. Тази гледка винаги караше сърцето на Саша да затопти силно. Вася яздаше до него с сняг Усмивката й беше заразителна. Днес, Сашка, каза тя, когато пред погледите им се появиха първите кули, които стърчаха над сиво белия свят. Днес ще видим Ога. Соловей беше усетил настроението на ездачката си и почти танцуваше по пътя. Ролята на Василий Петрович се беше превърнала във втора природа за вася. Когато правеше номера с Соловей, всички я аплодираха. Ако вземеше копие, Дмитрий се смееше на непохватността и, и обещаваше да я научи. Ако задаваше въпроси, получаваше отговори. На изразителното й лице се беше появило изражение на колебливо щастие. Това караше Саша да усеща лъжата си още по-остро и не знаеше какво да прави. Дмитрий се сприятели с нея. Обеща и меч, лък и хубаво пълто. Място в двора беше продължил Дмитрий. Ще присъстваш на моите съвети и когато станеш по-възрастен, ще командваш мъжете. Вася кимна, изчервявайки се от удоволствие, докато Саша наблюдаваше и скърцаше с зъби. Дано Бог да помогне на Оля да разбере какво да прави, помисли си той. Защото аз не знам. Когато сянката на портата падна върху лицето й, Вася си пое дъх с възхита. Портите на Москва бяха направени от обкован, с желязо дъб, извисяваха се на височина, пет пъти ръста и, и бяха охранявани и отдолу, и отгоре. Самите стени бяха още по-възхитителни. В тази земя на гори Дмитрий беше харчил щедро от златото на баща си, и кръвта на народа си, за да построи каменните стени на Москва. Следите от огън в основата им бяха доказателство за неговата предвидливост. Виждаш ли това? Попита Дмитрий, сочейки към едно от тези места. Та Малгирдас. Три дойде с литовците преди три години и подложи града на обсада. Трудно спечелихме тази битка. Ще дойдат ли пак? Попита Вася, като гледаше обгорените места. Не, ако са умни, засмя се великият княз. Ожених се за първородната дъщеря на княза на Нижни Новгород, една ялова кучка. Алгирдас трябва да е голям глупак, че да се опита да излезе едновременно срещу баща и, и срещу мен. Портите се отвориха с кърцане. Ограденият със стени град закриваше небето. Беше по-голям от всичко, за което Вася някога беше чувала. За момент и се прииска да побегне. Кораж, селенче, успокоя Касян. Вася го стрелна с признателен поглед и подкара Соловей напред. Когато тя пожела, конят продължи, макар и присвил недоволно уши. Минаха през портата, светла арка, която отекваше от виковете на хората. Князът, викът беше подхванат и се понесе по тесните улици на Москва. Великият княз на Москва. Бог да ви благослови, Дмитрий Иванович. И дори благословини. Монахът воин. Воинът на светлината. Брат Александър. Александър Пересвет. Тевикът се носеше във всички посоки, напред и назад, прекъсваше и след това се възраждаше отново, въртейки се като листата по време на буря. Хората тичаха по улиците и край портите на Кремола се събра тълпа. Мръсен от пътуването, Дмитрий яздеше с достоинство. Саша се навеждаше, за да докосне ръцете на хората и правеше кръстния знак над тях. В очите на една стара жена блестяха сълзи. Млада девойка вдигна нагоре треперещите си пръсти. На фона на виковете Вася долови откъси от обикновени разговори. Погледни онзи червеникаво-кафяв жребец. Някога виждал ли си такъв кон? Няма юзда. А на гърба му това е просто някакво момче. Трябва да се гордее, че язди такъв кон. Кой е той? Кой ли наистина? Василий и Храбри, обади се Касиан, усмихнат под мустак. Хората подхванаха думите му. Васили и храбри. Вася погледна с присвити очи Касиян. Той вдигна рамене, скрил усмивката в брадата си. Вася беше благодарна за острия вятър, който й даде извинение да нахлупи качулката и шапката по-низко върху лицето си. Разбирам, че си герой, Саша, каза тя, когато брат и се приближи, за да язди до нея. Аз съм монах, отвърна той. Очите му блестяха. Томан стъпваше леко под него, извила врат. Всичките ли монаси наричат по този начин. Александър Светлоносец той изглеждаше смотен. Би ги спрял, ако можех. Това не е християнско. Как получи това име? От суеверие. Кратко отвърна той. Васи отвори уста, за да се опита да измъкне историята от него. Но точно в този момент тълпа отовити в шалове деца заподскачаха току под копитата на Соловей. Жребецът се хлъзна и спря и почти се изправи на задните си крака, опитвайки се да не осъкати някого. Бъдете внимателни, смъмри ги тя. Всичко е наред, успокоително каза тя на коня. Скоро всичко това ще свърши. Слушай само мен, чули. Жребецът едва се успокои. Поне свали и четирите си крака на земята. Тук не ти харесва, каза и той. Скоро ще ти хареса. Увери го тя. Съпругът на Олга ще има хубав ечемик в конюшнята си, а аз ще ти донеса медени питки. Соловей помръдна суши, все още неубеден. Не мога да помириша небето. Вася нямаше какво да отговори на това. Току-що бяха подминали хижите, ковачниците, складовете и магазините, които съставляваха външните пръстени на Москва. И сега приближаваха сърцето на града, катедралата, Възнесение Господне, манастира Архангел Михаил и палатите на князете. Вася се ококори и в очите й проблесна светлината, отразена от колите. Всички камбани в Москва биеха. Звукът караше зъбите й да тракат. Соловей тъпчеше на едно място и трепереше. Тя сложи успокояващо ръка върху врата на жребеца, но не знаеше какво да му каже, останала без думи от възхищение и почуда от красотата и мащаба на създаденото от човешка ръка. Князът дойде. Князът, виковете ставаха все по-оглушителни. Александър Пересвет, всичко беше движение и ярки цветове. Тук имаше скеле с окачено върху него платно, там – огромни пещи, димящи сред купчини киша в сняг. Навсякъде имаше нови миризми на подправки и благоухания и се чуваше звънтенето от огнищата на ковачниците. Десетима мъже правеха снежна парзалка, като вдигаха снежни буци и ги хвърляха за всеобща веселба. Високи коне Боядисани шейни и топло облечени хора правеха път на отряда на княза. Ездачите минаха покрай дървените порти на благородническите къщи. Зад гърбовете им се простираха палати, коли и улички, боядисани във всякакви цветове и потъмнели от отминалите дъждове. Ездачите спряха пред най-голямата от тези порти и тя се отвори рязко. Влязоха в просторен двор. Тълпата стана още по-гъста слуги, коняри и разни крещящи подмазвачи. Имаше и някои бояри, широкоплещести мъже с цветни кафтани и широки усмивки, които не винаги включваха и очите им. Дмитрий викаше за поздрав. Тълпата се притискаше все по-близо и по-близо. Соловей оплашено въртеше очи и риташе с предните си крака. Соловей извика Вася на коня. По-спокойно. Спокойно. Ще убиеш някого. Отдръпнете се, това беше гласът на Касиян, който водеше с желязна ръка коня си. Отдръпнете се, да не сте глупаци. Това е жребец и при това млад. Да не мислите, че няма да ви отнесе главите. Вася му хвърли признателен поглед, докато все още се опитваше да се справи с соловей. Саша се появи от другата и страна, отблъсквайки хората с грубата сила на туман. Тълпата им направи път. Хората ругаеха. Вася се озова в центъра на кръг от любопитни погледи но поне Соловей започна да се успокоява. Благодаря ви, обърна се тя и към двамата мъже. Говорех само на конярите, Вася, безгрижно отвърна Касян. Освен ако не искаш конят ти да разцепи още някой и друг череп, предпочитам да не го прави, каза тя, но моментната топлота в гласа и беше изчезнала. Касиян вероятно беше видял промяната на лицето й. Не, каза той. Нямах намерение да. Тя вече беше слязла от коня, като се озова сред малко море от предпазливи лица. Соловей се беше успокоил, но ушите му все още се стрелкаха напред-назад. Вася почеса мекото място под челюста си и промърмори. Аз трябва да остана, искам да видя сестра си, но ти мога да те пусна да си вървиш. Да те отведа обратно в гората. Не е нужно да. И аз ще остана тук, ако ти го направиш, прекъсна я Соловей, макар че трепереше и шибаше хълбоци с опашката си. Дмитрий метна юздата на един коняр и скочи на земята. Конят му, както и той самият, бяха равнодушни към тълпата. Някой сложи в ръката му чаша. Той изпи на една глътка и си проби път до Вася. По-добре е, отколкото очаквах, рече той. Бях сигурен, че ще го изгубиш в мига, в който преминахме през портите. Мислили сте, че Соловей ще избяга? Възмутено попита Вася. Разбира се, че така мислех, отвърна Дмитрий. Жребец без юзда, свикнал стълпата не повече от теб самия, махни това възмутено изражение от лицето си, Василий Петрович, приличаш на някоя девица в сватбената и нощ. Поврата и плъзна руменина. Дмитрий плесна жребеца по хълбука. Соловей изглеждаше обиден. Ще го сложим при някоя от кобилите ми, каза великият княз. След три години ханът в сарай ще ми завижда заради моята конюшня. Това е най-добрият кон, който някога съм виждал. Има такъв огнен темперамент, но се подчинява. Успокоен, Соловей завъртя ухо. Той обичаше комплиментите. Сега обаче е по-добре да го държим на някое оградено място, практично добави Дмитрий. Иначе ще се бори конюшнята ми. Князът даде заповеди и после каза на висок глас: Хайде, Вася, ти самият ще настаниш жребеца. Освен ако не мислиш, че някой коняр ще може да го върже. После ще се изкъпеш в моя дворец и ще измиеш мръсотията от пътя. Вася усети как пребледнява. Затърси подходящите думи. Един коняр се приближи предпазливо с въже в ръка. Конят штракна с зъби и конярят побърза да отстъпи. Той не се нуждае от въже излишно отбеляза Вася. Дмитрий Иванович, бих искал веднага да се видя с сестра си. Мина толкова време. Бях още дете, когато тя ни напусна, за да се омъжи. Дмитрий се намръщи. Вася се зачуди какво ще прави скъпането, ако той продължаваше да настоява. Да му каже, че има някаква скрита уродливост. Що за уродливост би накарала едно момче? Саша и се притече на помощ. Княгината на Серпухов ще гори от нетърпение да се срещне с брат си, рече той. Ще иска да благодари за безопасното му пристигане конят може да остане в конюшнята на съпруга и, ако позволите, Дмитрий Иванович. Дмитрий се намръщи. Може би трябва да ги оставим да се срещнат на спокойствие, предложи Касян. Той беше предал юздите си и стоеше насред суматохата, лъскав и гладък като котка. Ще има достатъчно време да вкарате добичето при кобилите, след като е отпочинало. Великият княз свира мене. Много добре. Отвърна той с известно раздразнение но след като се видите с сестра си и двамата елате при мен. Не, не гледай така, брат Александър. Няма да яздиш до нас по целия път до Москва и после, след като преминеш през портите, да започнеш да превъзнасяш монашеското уединение. Ако желаеш, първо отиди до манастира, самобичувай се и отправи молитвите си към небесата, но след това е лав двореца. Трябва да отправим своите благодарности, а после имам някои планове отсъствах твърде дълго. Саша не каза нищо. Ще бъдем там, господар, побърза да се намеси Вася. Великият княз и Касиян изчезнаха заедно в двореца, докато разговаряха, следвани от слуги и блъскащи се бояри. Точно на входа Касиян хвърли поглед назад, преди да се изгуби в сенките. От тук, Вася, каза Саша и я е изтръгна от мислите й. Вася яхна отново Соловей. Когато тя поискаше, Конят се движеше с бавен ход, макар все още да размахваше опашка напред-назад. Те завиха надясно след портите на двореца на великия княз и мигновено бяха подхванати от вихрушката на движещия се град. Двамата ездачи яздеха един до друг под дворци, по-високи от дървета, по превърната в кал земя, от която мръсният сняг беше избутан настрани. Вася си каза, че главата й направо ще се откачи от зяпане насам-натам. Проклета да си, Вася! Каза Саша докато яздеха. Започвам да изпитвам съчувствие към мащехата ти. Можеше да се престориш, че не ти е добре, вместо да се съгласиш да вечеряш с Дмитрий Иванович. Мислиш ли, че Москва е като лесна земля? Великият княз е заобиколен от мъже, които се съревновават за благоволението му, и те ще негодуват от това, че си негов братовчет, за това, че ги прескачаш, за да се приземиш толкова високо. Те ще те предизвикат и ще те напият никога ли не можеш да си държиш езика зад зъбите? Не бих могла да откажа на великия княз, отвърна Вася. Василий Петрович не би му отказал. Тя го слушаше само с половино хо. Дворците сякаш паднали от небето, в цялото си, простиращо се във всички посоки великолепие. Ярките цветове на квадратните им кули се виждаха изпод снежните им шапки. Разминаха се с шествие от благородни дами, които се движеха заедно, силно забулени, съпровождани отпред и отзад от мъже, тук роби с посинели устни тичаха задъхано да вършат работата си, а там татарин яздеше буйна и набита кобила. Стигнаха до друга дървена порта. Не толкова хубава, колкото тази на Дмитрий. Стражата вероятно беше разпознала Саша, защото вратата се отвори незабавно и те се озоваха в двора на тихо, добре подредено малко царство. Някак си, въпреки цялата шумотевица при портите, той напомни за лесная земля. Оля, прошепна Вася. Един облечен в убити цветове камерхер дойде да ги посрещне. Той остана спокоен, когато се изправи пред мръсно момче, монах и два изтощени коня. Брат Александър, поздрави той и се поклони. Това е Василий Петрович, представи я Саша. В гласа му се промъкна нотка на отвращение. Вероятно тази лъжа го беше уморила до смърт. Моят брат преди да стана Христов брат, ще ни трябва заградено място за коня му. После иска да се срещне с сестра си. От тук, каза Камерхерът, след миг на изненадано колебание, те го последваха. Сам по себе си палатът на княза на Серпухов беше имение, подобно на това на баща им, но по-хубаво и по-богато. Васи видя пекарна, пивоварна, баня, кухня и барака за опушване, която изглеждаше миниатюрна до разпрострялата се главна сграда по-низките стаи на двореца бяха полузаровени в земята, а до горните стаи можеше да се стигне само по външно стълбище. Камерхерът ги преведе покрай ниска спретната конюшня, от която се носеше сладникава животинска миризма и топъл въздух. Зад нея се простираше празно заградено място за жреби с висока ограда. В него имаше малък квадратен навес, чието предназначение беше да предпазва животните от снега, а също и коритото за водопой на конете. Соловей спря точно пред заграденото място и го изгледа с отвращение. Не е нужно да оставаш тук, прошепна му отново Вася. Ако не искаш. Идвай често, отвърна само конят. И гледай да не останем тук дълго. Няма, увери го Вася. Разбира се, че няма. И наистина беше така. Тя имаше намерение да види света, но точно в този момент Вася не искаше да бъде никъде другаде, дори да й даваха злато или скъпоценни камъни. Москва лежеше в краката й, с всичките си чудеса, готови да се разкрият пред очите й. А и сестра й беше наблизо. Зад тях се беше появил един коняр, и след нетърпеливия жест на Камерхера, той свали оградата. Соловей благоволи да позволи да бъде отведен вътре. Васи разкопча колана на жребеца и метна дисагите върху рамото си. Сам ще си ги нося, каза тя на Камерхера. Докато пътуваше, Дисагите бяха жизнено важни за нея, и сега тя открит, че не може да ги остави на някакъв непознат в този красив, плашещ град. Бъди внимателна, Вася, малко тъжно каза Соловей. Вася погали врата на коня. Не прескачай оградата, прошепна му тя. Няма, обеща конят. Ако ми донесат овес, тя се обърна и каза на Камерхера да го направят. Ще се върна да те видя, рече на Соловей. Скоро топлият му дъх докосна лицето й. После напуснаха ограденото място. Вася вървеше след брат си. Тя погледна веднъж назад, преди извивката на конюшнята да закрие полезрението й. Конят я наблюдаваше как си отива. Той се очертаваше рязко на фона на белия сняг. Беше напълно нередно солови да стои там, зад оградата, като някакъв обикновен кон. После той изчезна зад дървената стена. Вася се отърси от лошото си предчувствие и последва брат си. 15. Лъшкиня Олга беше чула за завръщането на отряда на Дмитрий. Трудно би могла да го пропусне, защото камбаните продължиха да звънят, докато подът не се затресе, а после дойдоха и виковете Дмитрий Иванович, Александър Пересвет. Още щом чу името на брат си, Олга усети как сърцето й, свито в нежелания спазъм на болката, се отпуска. Но не показа облегчението си. Гордостта й не го позволяваше, а и нямаше време за това. Масленица предстоеше съвсем скоро и приготовленията за празника поглъщаха цялото и внимание. Масленица предстоеше съвсем скоро и приготовленията за празника поглъщаха цялото и внимание. Масленица беше тридневен празник на Слънцето, един от най-старите в Московия. Далеч по-стар от камбаните и кръстовете, с които го отбелязваха, символите на религията само прикриваха езическия му дух. Оставаше само ден до началото, последния ден – в който можеха да ядат месо до Великден. Съпругът на Олга Владимир все още беше в Сърпухов, но тя организира празненство за всички членове на домакинството му Див глиган, задушен заек, мъжки фазани и риба. Още няколко дни беше позволено да се консумират масло, свинска мас, сирене и друга пълноценна храна. Затова в кухнята приготвяха десетки, стотици маслени питки, достойни за предстоящите голяи работната стая на Олга беше пълна с жени, които разговаряха и хапваха. Идваха с покрити глави и връхни дрехи, всяка си носеше ръкоделието, за да поработи сред приятната атмосфера на топли тела и непринудени разговори. Вълнението, обзело улиците, сякаш се надигаше и попиваше в самия въздух на спокойната кула. Маря подскачаше наоколо и крещеше. Колкото и да беше заета, Олга продължаваше да се тревожи за дъщеря си. След онази нощ, с историята за призрака Маря често будеше с виковете си бавачката. В цялото бързане Олга си открадна време да поседи край печката и да разменише ги с съседките си, да извика Маря и да я нагледа. От другата страна на печката Даринка не млъкваше нито за миг. На Олга и се прииска главата да не я боли толкова. «Отидох при отец Константин да си изповядам», шумно разказваше Даринка. Искливият и гласец остро контрастираше с приглушените гласове в претъпканата стая. Преди да се уедини в манастира, отец Константин, свещеникът с хубавата коса. Видя ми се такъв свят човек. И наистина, отецът ми даде напътствие как да бъда праведна. Разказа ми всичко за вещиците. Никой не вдигна поглед. Трябваше да се шие трескаво. Във въртележката на празничната седмица Москва щеше да блести като булка и всички жени щяха да ходят на църква, не веднъж, а по много пъти, великолепно облечени и надзъртащи изпод вуалите. А и Даринка не за първи път ги забавляваше с разкази за този свят човек. Мария, която и преди беше чувала екзалтираните й думи, се умори от суетенето на майка си, измъкна се и избяга. Той каза, че са сред нас. Тези, дето са родени вещици, продължаваше Даринка, без да се впечатли особено от липсата на слушатели човек не ги знае кои са, докато не стане твърде късно. Свещеникът каза, че проклинат добрите християни, проклинат ги така, че да виждат неща, които ги няма, или да чуват странни гласове, гласовете на демони. Олга беше чула слухове за омразата на този свещеник към вещиците. Мълвата я караше да се чувства неспокойна. Едничък той знаеше, че Вася. Достатъчно каза си. Вася е мъртва, а отец Константин отиде в манастир. Остави тази тема, не я мисли. В този смисъл, Олга се радваше на трескавостта, изпълваща празничната седмица, защото това щеше да отклони вниманието на жените от бълнуванията на един хубав свещеник. Барбара се вмъкна в стаята, следвана по петите от задъханата Маря. Преди рубинята да успее да заговори, момичето извика «Чичо Саша е тук!» Брат Александър, поправи се тя, забелязала овреме на мръщеното лице на майка си. После, неспособна да се сдържи, добави. С него има едно момче и двамата искат да те видят. Олга се намръщи. Копринената шапка на детето се беше килнала, в сафрана и се виждаше дупка. Беше крайно време да й намери нова бавачка. Много добре, отвърна Олга и нареди на Барбара. Извикай ги да се качат веднага. А ти седни маша. Бавачката на Маря най-сетне влетя в стаята, останала без дъх. Мария й хвърли деволит поглед и жената се отдръпна. Искам да видя Войчо, заяви момичето на майка си. С него има момче, маша, уморено отвърна Олга. Вече си голяма, по-добре не дей. Маря се намръщи. Изтощеният поглед на Олга обиколи на събралото се около печката множество. Барбара, доведи посетителите в спалнята ми. Погрижи се да има греяно вино. Не, маша, слушай бавачката си. Ще видиш, Вуйчо си по-късно. През деня стаята на Олга не беше толкова топла, колкото работното помещение, но пък вътре беше спокойно. Леглото беше отделено с завеса и посещенията бяха обичайна практика. Олга тък му седна и в коридора прозвучаха стъпки, а в следващия миг, брат е и застана на прага, още с дрехите от пътуването. Тя с усилие се изправи да го посрещне. Саша, поздрави! Убили разбойниците, които търсеше. Да край с горящите села. С Божията помощ прекръсти се Олга и двамата се прегърнаха. После от устата на Саша се чу едно необяснимо мрачно «Оля» и отстъпи в страни. В сянката на вратата зад него се спотайваше слабичко зеленооко момче с вдигната качулка на металото и дрехи от еластична кожа, подплатени с вълча козина, през рамото му бяха преметнати две дисаги. Непознатият тутък си пребледня. Дисагите тупнаха на пода. Кого ми водиш? Без да се замисли, попита Олга. Веднага след това ахна от изненада и дъхът ти свистя между зъбите й. Остата на момчето се движеше, големите му очи блестяха. Оля прошепна. Аз съм Вася. Вася? Не, Вася е мъртва. Това не е Вася. Някакво момче е. Тавася беше едно чипоносо дете. И въпреки това, Олга се вгледа пак. Тези зелени очи. Вася коленете й омекнаха. Саша й помогна да седне на стола и тя клюмна напред с ръце върху коленете. Момчето се суетеше колебливо край вратата. Ела сам, покани го Олга, щом се съвзе. Вася, не мога да повярвам. Доскорошното момче затвори вратата. И, както беше с гръб към тях, вдигна треперещите си пръсти, за да развърже връзките на качулката си. Тежката и плитка се изплъзна навън, лицето й се обърна към печката сега когато главата на момчето не беше покрита, Олга видя, че малката и сестра е пораснала. Чудатото невъобразимо дете се беше превърнало в чудата невъобразима жена. Не беше мъртва. А жива и тук пред нея. Олга смъка си поедах. Оля, прошепна Вася. Оля, съжалявам. Толкова си бледа. Оля, добре ли си? О! Зелените й очи светнаха, вплете дланите си една в друга. Ще имаш бебе. Кога? Вася, прекъсна Олга, възвърнала гласа си. Вася, ши си жива. Как стигна до тук? И си облечена така. Братко, седни. Ти също, Вася. Ела на светлината. Искам да те погледна. Този път Саша покорно се подчини. И ти сядай. Обърна се Олга към Вася. Не тук. Момичето, което изглеждаше нетърпеливо и оплашено, се отпусна на посочения стол с гъвкава грациозност. Олга хвана брадичката на момичето и обърна лицето й към светлината. Възможно ли беше наистина да е Вася, сестра й беше грозновато дете. А от тази жена нямаше и помен от грозота, макар чертите й да бяха твърде остри, за да бъде наречена красива, широка уста, големи очи, дълги пръсти. Твърде много приличаше на момичето вещица, което Константин беше описал. Зелените й очи преливаха от тъга, кораж и ужасна крехкост. Олга нямаше как да забрави очите на сестра си. Оля, неуверено подхвана Вася. Олга Владимирова се улови да се усмихва. Радвам се да те видя, Вася. Вася падна на колене и се разплака като малко дете в скута на сестра си. Ла липсваше ми, заекна. Толкова ми липсваше. Шт, успокои Олга. Замълчи. И ти ми липсваше, малка сестричке. Докато я е галеше по косата, установи, че също плаче. Най-сетне се вдигна глава. Остата й трепереше. Избърса мокрите си очи, пое си дъх и хвана ръцете на сестра си. Оля, оля, татко е мъртъв. Оля усети как вътре в нея зейва и се разраства една студена празнина. Гняв към това безразсъдно момиче, примесен с любов. Не каза нищо. Оля, повтори Вася. Не чули, татко е мъртъв. Зная, отвърна ога. Прекръсти се, и не можа да сдържи студенината в гласа си. Саша я погледна и сподвежди. Господ да го дари спокой. Отец Константин ми разказа всичко. От него знам, че си избягала. Мислеше те за мъртва. И аз така мислех. Плаках за теб. Как стигна до тук? И защо си облечена? Така? Тя хвърли отчаян поглед на сестра си и за пореден път обиколи с очи раздърпаната лъскава плитка, бутушите, гамашите и куртката, обезпокоителната и грациозност на диво животно. Кажи и Вася, подкани брати, Вася не обърна внимание нито на въпроса, нито на нареждането. Скочи рязко на крака. Той е тук. Къде? Какво прави? Какво ти е казал отец Константин? Олга подбра внимателно думите си. Каза, че баща ни е загинал, докато е спасявал живота ти от мечка. Че ти? О, О, Вася, по-добре да не говорим за това. Отговори на въпроса ми как се озова тук, настъпи пауза и сякаш цялото ожесточение я напусна. Вася се отпусна обратно на стола. Трябваше да съм аз, тихо промълви. Но загина той. Оля, не исках. Преглътна. Не слушай свещеника, той е... Достатъчно, Вася, твърдо я е прекъсна сестра и... После добави с известна рязкост. Дете, какво те прихвана, че да избягаш така от дома? Възможно ли е това да е цялата истина? Олга попита брат си малко по-късно. Намираха се в малката и черквица, където не беше толкова странно да се разговаряше пнешком и имаше по-малка вероятност да ги подслушват. Бяха изпратили Вася да се изкъпе под грижите на Варвара и в пълна тайна. Свещеникът разказа почти същата история. Почти. За малко да му повярвам. Какво би накарало едно момиче да постъпи така? Да не е луда? Не. Отвърна уморено Саша над него Христос и светците бяха изправени в божествения си вид. Иконостасът на Олга беше много хубав. Нещо се е случило с нея. И аз мисля, че в тази история се крие много повече, отколкото знае който иде от два мани. Тя не иска да ми каже, но не мога да повярвам, че е луда. Безразсъдна и непристойна е и понякога се страхувам за душата й. Но това е всичко. Не е луда. Олга кимна и прехапа устни. Ако не е била тя, Татко нямаше да умре. Изстреля, преди да успее да се спре. И мама също. Това вече е жестоко. Остро възрази Саша. Редно е да изчакаме, преди да съдим, сестро. Ще разпитам този свещеник. Може би той ще ни каже онова, което тя не иска. Олга вдигна поглед към иконите. Сега какво ще правим с нея? Трябва ли да я облека в сарафан и да й търся съпруг? Изведнъж я порази нова мисъл да ни би се страни да е яздила по целия път до тук, облечена като момче? Как обясни това на Дмитрий Иванович? Настъпи неловко мълчание. Олга присви очи. Ами. Смутено започна братът на Олга. Дмитрий Иванович мисли, че тя е брат ми Василий. Моля, и съска Олга Стон, напълно неподходящ за молитва. Тя му каза, че името ѝ е Василий, продължи Саша, твърдо решен да остане спокоен. Прецених, че е по-добре да не й противореча. Защо, за Бога? Опита се да контролира гласа си Олга. Трябваше да кажеш на Дмитрий, че тя е едно нещастно смахнато дете, юродива, не сума си, и на часа тайно да я доведеш при мен. Юродива, която влетя в лаврата в галоп, с три спасени деца до нея на коня, отвърна Саша. Тя откри бандитите, които ние не успяхме да намерим след две седмици търсене. След всичко това, как си представяш да се извиня от нейно име и да я скрия далеч от погледите? Саша осъзна с известно смущение, че това бяха въпросите на Сергий, изречени от собствената му уста. Да, уморено му каза Олга. Не прекарваш достатъчно време в Москва и не разбираш. Няма значение. Станалото, станало. Брат ти Василий ще бъде незабавно отпратен. Вася ще остане да крутува в терема, докато всички забравят случая после ще й уредя сватба. Няма да търсим кой знае каква партия. Да не би да хване окото на великия княз. Но всъщност това не зависи от нас. Саша откри, че не може да си намери място. Поредното необичайно за него нещо. Той крачеше напред-назад, през петната от светлина и мрак, хвърлени от множеството свещи, и черната му коса, наследство от мъртвата му майка, също като косата на Олга и Вася, хвърляше изкрящи от блясъци все още не можеш да я затвориш в терема. Възрази той и с усилие спря. Олга скръсти ръце върху корема си. Защо не? Дмитрий Иванович се привърза към нея, докато пътувахме. Предпазливо отвърна Саша. Тя му направи голяма услуга, като откри онези разбойници. Той обеща почести, коне и място в двора си. Вася не може да изчезне преди масленица, не и без да обиди великия княз. Да го обиди и съска Олга. Премереният тон, подходящ за мястото, в което се намираха, отново и изневери. Тя се наведе напред. Как мислиш ще приеме факта, че смелото момче всъщност е момиче? Зле, сухо отвърна Саша. Няма да му казваме. И какво се очаква от мен? Да продължавам да гледам как неумъжената ми сестра препуска из Москва в компанията на голяещите бояри на Дмитрий. Не гледай, посъветва я Саша. Олга замълча. Всеки ден откакто се бе омъжила на 15 години и се бе налагало да играе политически игрички, по-дълго дори от Саша. Налагаше се да го прави, животът на децата и зависеше от прищевките на князете. Нито тя, нито брат и можеха да си позволят да разгневят Дмитрий Иванович. Но ако Вася бъде разкрита, вече нямаме избор, добави по-меко Саша. И двамата трябва да направим каквото можем, за да запазим тайната на Вася по време на празника трябваше да изпратя да доведат Вася, когато беше дете, прочувствено каза Олга. Трябваше отдавна да изпратя да я доведат. Мащехата ни не я е възпитала както трябва. Започвам да си мисля, че никой е нямало да се справи по-добре. Кисело отвърна Саша. А сега? Забавих се твърде дълго. Трябва да отида в манастира и да наваксам с новините. Ще говоря с онзи свещеник. Остави Вася да си почине. Няма да е странно, ако младият Василий Петрович Прекара деня с сестра си. Но до вечера от него се очаква да отиде в двореца на великия княз. Облечен като момче? Попита Олга. Брат и стисна челюсти. Облечен като момче? потвърди той. А какво да кажа на съпруга си? Не можеше да се примири Олга. Това вече, обърна се към вратата, Саша. Зависи изцяло от теб. Ако той се върне, бих те посъветвал твърдо да му кажеш възможно най-малко. 16. Благородникът от Сарай след като напусна покоите на сестра си, брат Александър се отправи към Архангелския манастир, който се намираше в отделен двор, на страна от княжеските дворци. Отец Андрей го посрещна сърдечно. Първо ще благодарим на Бога. Обяви игуменът. После ще дойдеш в покоите ми и ще ми разкажеш всичко. Андрей не беше привърженик на усмиряването на плата и манастирът му, заедно с цяла Москва, бе забогатял благодарение на данъците в сребро от юг, и на търговията с восък, кожи и поташ. Покоите на игумена бяха удобно обзаведени. Дългите редици и кони гледаха неодобрително надолу от свещения си ъгъл, обковани в сребро и дребни перли. Отгоре се процеждаше хладна дневна светлина, която придаваше на пламъците в огнището колеблив и призрачен вид. След като се помоли, Саша с благодарност се отпусна на един стол, свали качулката си и разтърка длани, за да ги стопли още не е време за вечеря, рече Андрей, който в младостта си беше ходил на юг до Сарай и все още си спомняше скупнеж за шафрана и черния пипер в ханския двор. Погледна замислено Саша и добави. Но можем да направим изключение за човек, който току-що се е върнал от пустоща. Този ден монасите бяха сготвили голям бутговеждо, за да подсилят кръвта си преди великите пости. Имаше също пресен. Хляб и плътно безвкусно сирене. Храната дойде и Саша се нахвърли гладнишки. Толкова ли зле мина пътуването? попита Андрей, докато го гледаше как яде. Саша поклати глава, без да спира да дъвче. Преглътна и каза: Не, намерихме бандитите и ги избихме. Дмитрий Иванович остана доволен. Прибра се кипящ от енергия, като младо момче. Тогава защо си толкова? Андрей направи пауза и лицето му се промени. А, научил си новината за баща си. Бавно добави. Научих, потвърди Саша, остави дървената купа върху огнището и избърса устата си с опакото на ръката. Веждите му се събраха. Както изглежда, веста е достигнала и до теб. Свещеникът ли ти каза? Разказа на всички ни. Намръщи се Андрей. Пред него също имаше голяма порция бульон, в който плуваха щедрите дарове на лятото, но припряно е избута на страни и се наклони напред. Разказа някаква противна история. Сестра ти била вещица, подлъгала Пьотър Владимирович да излезе навън, в зимната гора, противно на всякакъв здрав разум. А сега и тя била мъртва. Лицето на Саша пребледня, но и гуменът разчете промяната съвсем погрешно. Не знаеше ли, сине мой, съжалявам, че ти причиних скръп. Когато Саша не отговори, Андрей побърза да продължи може би е по-добре, че тя е мъртва. Добрите и грешните хора могат да дойдат от един корен и поне сестра ти е умряла, преди да успее да навреди повече. Саша си помисли за жизнената Вася, яхнала коня си в сивото утро и не каза нищо. Андрей се беше изправил. Ще повикам свещеника, отец Константин, той живее доста усамотено. Не спира да се моли, но съм сигурен, че ще отдели време да ти разкаже всичко. Много свят човек. Андрей беше все още объркан. В думите му се долавеше смесица от възхищение и съмнение. Не е необходимо. Рязко отвърна Саша и се изправи на свой ред. Покажи ми къде е този свещеник и аз ще отида при него. Бяха дали на Константин малка, но чиста килия. Една от няколкото пазени за монаси, които искат да се молят в усамотение. Саша почука. Тишина. После отвътре се чуха колебливи стъпки и вратата се отвори. Когато свещеникът видя Саша, кръвта се оттегли от лицето му и после го заля отново. «Нека Бог да е с теб», каза Саша, очуден от изражението на другия. «Аз съм брат Александър, който те изведе от пустоща. Константин се овладя. Бог да те благослови, брат Александър», отвърна. Изваеното му лице остана безизразно след неволния първоначален спазъм на уплах и изненада. Преди да се отрека от света, мой баща беше Пьотър Владимирович. Хладно обясни Саша, у когото бяха започнали да чувъркат съмнение. Може би този свещеник е казал истината. Защо би излъгал? Константин Кимна не изглеждаше изненадан. Сестра ми Олга твърди, че си дошъл от лесная земля. Продължи Саша. И че си видял смъртта на баща ми. Не съм видял с очите си. Възрази свещеникът и изпа на гръб. Видях го да потегля на кон, подир лудата си дъщеря. А после видях и разкъсаното му тяло, когато го докараха от дома. Един скрит от брадата мускул в челюстта на Саша трепна. Бих искал да чуя цялата история, доколкото си я спомняш, батюшка, каза. Константин се поколеба. Както желаеш. Да излезем във външната галерия. Побърза да добави Саша. От тясната стаичка на свещеника се носеше възкисела воня, миризмата на страха, и той се зачуди за какво ли се моли отец Константин. Правдоподобен. Разказът беше толкова правдоподобен и в същото време не съвсем същата история, която му беше разказала и Вася. Единият от двамата лъже, помисли си пак Саша. Или и двамата. Вася почти не спомена мащехата си, каза само, че е мъртва. Саша не я разпитва. Хората умират лесно. Сестра му със сигурност бе пропуснала да уточни, че Ана Ивановна е умряла Сеер Малък се баща им. И така, Василиса Петровна е мъртва. С едва доловима злоба завърши Константин. Бог да даде покой на душата й, както и на душите на баща и и мащехата й. Монахът и свещеникът крачеха по галерията около вътрешния двор на манастира и гледаха навън към градината, цялата посивяла от снега. Този човек е мразил сестра ми, сепнато си помисли Саша. И още я е мрази двамата не трябва да се срещат. Мъжките одежди едва ли ще заблудят свещеника. Кажи ми, внезапно го попита Саша. Баща ми имаше ли в конюшнята си един едър жребец, червеникаво кафяв на цвят, с дълга грива и звезда на лицето? Отец Константин бе очаквал всякакъв въпрос, но не и този. Присви очи, но след известно време отвърна. Не. Пьотър Владимирович имаше много коне. Но такъв не помня да е притежавал. И въпреки това, помисли си Саша. Змио проклета, все пак си спомни нещо. Редиш ми лъжи, примесени с истина. И Василия направила същото. Проклети да са и двамата. Искам само да разбера как е умрял баща ми. След като погледна към посивялото и неискрено лице на свещеника, Саша разбра, че няма да изкопчи нищо повече от него. Благодаря ти, батюшка. Отсече. Моли се за мен. Трябва да вървя. Константин се поклони и се прекръсти. Саша закрачи по галерията с усещането, че е докоснал нещо слузесто и без да може да си отговори защо се чувства изплашен от един беден, набожен свещеник, който беше отговорил на всичките му въпроси с опечелен и честен вид и дълбок, възхитителен глас. Вася беше безмилостно изтъркана, чак до порите от изпълнителната и съвършено невъзмутима Варвара, която се ползваше с пълното доверие на господарката си. Дори медальонът с сапфира изтръгна от устните и единствено презрително сумтене. В лицето на жената имаше нещо дразнещо познато. Или може би това, което напомняше на Вася за Дуня, бе характерната енергичност. Варвара изми мръсната коса на Вася и я изсуши до бомтящата печка в банята. Трябва да я отрежеш тази коса, момче, отрони сухо, докато я сплиташе. Вася се намръщи гласът на мащехата и винаги щеше да живее в онзи кора възел в дълбините на съществото й и да повтаря пискливо, мършаво, неодялано и грозно момиче. Но дори Ана Ивановна никога не си беше позволила да критикува черната коса с червеникав оттенък на Вася. А в гласа на Варвара се долавяше презрителна нотка. Има цвят на нощ, точно в 12, когато огънят гасне. Казваше за косата и Дуня, бавачката, когато остаря, и беше по-склонна да проявява привързаността си към нея. Вася си спомни още и как решеше косата си край огъня, докато демонът мраз я наблюдаваше с кришум. Никой няма да види косата ми, каза Вася на Варвара. През цялото време нося качулка или шапка. Все пак е зима. Това е глупаво, отсече рубината. Вася опорито свира мене и Варвара не каза нищо повече. След като Вася се изкъпа, Олга стиснала бледите си устни, дойде да помогне на сестра си да се облече. Самият Дмитрий беше изпратил кафтан в зелено и златисто, достоен за млад княз. Олга беше преметнала дрехата през едната си ръка. «Не пи от виното!» Нареди княгинята на Серпухов, след като безцеремонно се вмъкна в горещата баня. «Само се преструвай! Не говори! Стой се, ер малък се Саша! Върни се при първа възможност!» Тя разтла кафтана и Варвара извади нова риза, гамаши и набързо почистените бутуши на Вася. Вася кимна задъхано. Искаше и се да беше дошла при Олга при други обстоятелства, така че двете да можеха да се смеят заедно, както някога, и сестра и да не беше ядосана. Оля, колебливо подхвана. Не сега, Вася, прекъсна и Олга. Двете с вече приготвяха дрехите из чевръсти и безстрастни движения. Вася млъкна. Имаше детски спомени, как сестра и храни кокошки с разчорлена коса, вееща се от плитката й. Но жената, която стоеше пред нея сега, беше красива като царица, достолепна, издържана, с красота, подчертана от хубавите одежди, украшението за глава и тежестта на нероденото й дете. Нямам време, по-меко продължи Олга и хвърли поглед към лицето на Вася. Прости ми, сестро, но не мога да направя нищо повече. Масленица започва по зале слънце и трябва да се заема със собственото си домакинство. През тази седмица Саша ще се грижи за теб. В мъжката част на този дворец те очаква стая. Не дей да спиш никъде другаде. Залости вратата. Скрий си косата. Бъди предпазлива. Не гледай жените в очите. Не искам някоя умница да те разпознае, когато в последствие те заведа в терема като моя сестра. Ще говоря с теб пак след края на тържествата. Ще изпроводим Василий Петрович да си върви при първа възможност. Сега върви. Последната връзка беше завързана. е беше облечена като млад московски княз. Подплатената с кожа шапка беше нахлупена ниско над веждите върху кожена качулка, която скриваше косата й. Васе трябваше да признае, че планирането на Олга е добро, но също усети и студенината в гласа й. Обидена, понеже да каже нещо, но срещна непреклонния поглед на сестра си затвори уста и излезе. Зад гърба и Олга и Варвара се спогледаха продължително. Изпрати вест до лесная земля, нареди Олга. Тайно. Кажи на братята ни, че сестра ни е жива и е при мен. Беше късен следобед, когато Саша се срещна с Вася при портата на княза на Серпухов. Двамата се завъртяха едновременно и започнаха равномерно да се изкачват. Кремълът беше построен върху билото на хълм, чийто връх се споделяше от катедралата и двореца на Великия княз. Улицата беше набраздена от коловози и лъкатушеше, задръстена от снега. Вася си гледаше в краката, за да предпази бутушите от всичката мръсотия, но в същото време и се налагаше да бърза, за да не изостава от Саша. Соловей беше прав, помисли си, докато избягваше хората, които бяха леко изплашени от безучастното им бързане. Онзи, другият град, е нищо пред този. После си каза Онило, няма да живея в терема. Ще избягам, преди да се опитат да ме направят отново, момиче. Дали не видях сестра си да първи път от години и да последен път завинаги, и тя ми е разгневена. Стражите при порт Ата на двореца на Дмитрий им дадоха чест. Братът и сестрата влязоха, прекосиха двора, който беше по-голям, по-хубав, по-шумен и по-мърсен от този на Оля. Изкачиха се по едно стълбище. После започнаха да преминават от стая в стая, които бяха приказно хубави, макар Вася да не беше очаквала да вони толкова и да има толкова много прах. Изкачваха се по второ стълбище, което беше отворено към глухия шум и дима на града, когато Вася неуверено каза: Създадох ли големи неприятности за теб и Оля? Саша, да, отвърна брати. Вася спря. Мога да си тръгна веднага. Тази нощ двамата са соловей можем да изчезнем и да не ви безпокоим повече. Опита да запази достоинство в тона си, но знаеше, че брат я доловил потрепването на гласа й. Не бъди глупава, той не забави крачка, само обърна глава. Прикритият гняв сякаш го изяждаше отвътре. Къде ще отидеш? Ще изтърпиш това, докато трае масленица, а после ще се разделиш с Василий Петрович. Почти стигнахме. Говори възможно най-малко бяха на горната площадка на стълбището. Покритите с дърворезба, панели на огромната врата, лъщяха от восъка и пред нея стояха двама стражи. Пазачите се прекръстиха и бързо наведоха глави, за да покажат уважението си. Брат Александър, поздравиха. Бог да е с вас, отвърна Саша. Вратите се отвориха. Васе се озовава великолепна, ниска и задимена стая, пълна от стена до стена с мъже главите близо до вратата се обърнаха първи. Вася замръзна на прага, като елен сред глутница кучета. Чувстваше се гола, убедена, че поне един човек в цялата тълпа ще избухне в смях и ще каже на другаря си «Погледни!» Жена тук, облечена като момче, но никой не заговори. Миризмите на пот, помади и храни сгъстяваха и без друго задушния въздух. Тя никога не си беше представила, че може да има толкова гъста тълпа. После, Касиан излезе напред, издокаран и спокоен. Добра среща, брат Александър, Василий Петрович. Дори и на това събиране на отбрани хора Касиан изпъкваше с цвета си на жар птица и с перлите, с които бяха общити дрехите му. Васи изпита благодарност към него. Ето, че се срещаме отново. Великият княз ме удостои с място в дома си по време на празника. Тогава Васи забеляза, че тълпата гледа повече към знаменития и брат, отколкото към нея. Тя си поедах. Братов Чеди, елате тук и двамата, изрева Дмитрий от стола си върху един малък подиум. Касиан се поклони съвсем леко и им показа пътя. Тълпата от бояри се притисна към стените, за да им позволи да минат. Следвайки брат си, Вася прекуси стаята. След гърба и се надигна вълна от разговори. Главата на Вася се замая от променливите цветове на скъпоценните камъни, кафтаните и ярко боядисаните стени тя се насили да крачи наперено и тържествено след Саша. Подът беше покрит с безумна бъркотия от килими и кожи. Въглите стояха прислужници с безизразни лица, през миниатюрните прозорци. Или по-скоро процепи, влизаше малко въздух, който можеше да се диша. Дмитрий седеше насред множеството върху стол, украсен с дърворезба и инкрустации. Той беше прясно изкъпан, розов и весел, и се чувстваше от дома си в центъра на разговорите на боярите. Но на вас се стори, че забелязва някакъв смут в очите му. Нещо сурово и безизразно в изражението му. До нея Саша се размърда неспокойно. И той го беше видял. Представям вибрации, Дмитрий Иванович, отсече Саша с официален тон, който надделя над шепота в залата. Беше пъхнал ръце в ръкавите си. Вася почти усещаше, как той вибрира от напрежение. Василий Петрович. Вася се поклони дълбоко, като се надяваше, че шапката й няма да падне. Тук сте добре дошли, със същата официалност, заяви Дмитрий. Той продължи и я представи пред смайващо разнообразие от първи и втори братовчеди. Когато главата й вече се въртеше от множеството имена, великият княз внезапно рече. Стига толкова представения. Гладен ли си, Вася? Е. Той хвърли поглед към тълпата и продължи. Ще похапнем, и ще си поговорим като приятели. От тук. След тези думи великият княз се изправи и всички останали, които ги зяпаха, се поклониха. Той ги отведе в друга стая, в която за щастие нямаше хора. Вася си поеддах с облегчение. Между печката и прозореца имаше маса. И когато Дмитрий махна с ръка, прислужникът започна да я отрупва с питки, супа и подноси. Вася го наблюдаваше с неприкрит копнеж почти беше забравила какво е усещането да не е гладна. Независимо какво беше яла през изминалите две седмици, студът правеше храната винаги недостатъчна. В банята успя да преброи всичките си ребра. Седнете, покани ги Дмитрий. Връхната му дреха беше извезана с сребро и плътно покрита с скъпоценни камъни и злато. Косата и брадата му бяха измити и намазани с благоуханни масла. Облечен в хубавите си дрехи, беше придобил някаква нова властност, безпрекословна и категорична, някак плашеща, макар все още да я прикриваше зад усмивката на закръглените си бузи. Вася и Саша заеха местата си на тясната маса. До ръцете им имаше чаши с греяно ароматно вино. Средата на масата беше овенчана с огромен пирог с зеле, и яйца и пушена риба. Боярите ще дойдат тази вечер, каза великият княз. Трябва да огощавам всички тия лакомници, и да ги изпратя по домовете им, след като им прилушея от изяденото месо. Трябва да се натъпчат, преди да започнат великите пости. Дмитрий хвърли поглед на Вася, която все още не беше успяла да откъсне очи от подносите, и лицето му леко се смекчи, но не мисля, че нашият Вася може да чака до вечерята. Вася кимна, преглътна и успя да отвърне. След пътуването съм като бездънен кладенец, Дмитрий Иванович. Така и трябва извика Дмитрий. Още не си пораснал достатъчно. Хайде, я ще и пийте и двамата. Вино за младия ми братовчет и за монаха войн или вече постиш, братко? Той погледна Саша с лека смешка, но добродушно и побутна пирога към Вася. Едно парче за Василий Петрович. Обърна се Дмитрий към слугата. Парчето беше отрязано и Вася задъвка с наслада. Усещаше върху езика си вкуса на кисело зеле, питателни яйца и солено сирене. Нахвърли се на храната с ентусиазъм и не след дълго, усетила тежестта на погълнатото, започна да се отпуска. След като излапа пирога, се нахвърли като същинско куче върху местната яхния и запеченото мляко. Но добродушното гостоприемство на Дмитрий не можеше да заблуди Саша. Какво се е случило, братовчеде? Обърна се той към великия княз, докато това се се хранеше както обикновено, има добри и лоши новини, обясни Дмитрий. Облегна се на стола, сключи отрупаните си с пръстени длани и се усмихна бавно и доволно. Вече мога да простя на глупавата си жена, за това, че плаче и се привиждат призраци. Бременна е, Вася е рязко вдигна глава от вечерята си. Бог да пази и нея, и детето, отвърна Саша и стисна рамото на братовчет си. Вася е запелтечи поздравленията си по Божията милост, ще ме дари с наследник, каза Дмитрий и гъврат на чашата си. Весело безгрижният му вид бавно се стопи, докато пиеше, и когато отново вдигна поглед, Васи имаше усещането, че го вижда за първи път. Вече не беше леконравният братовчет, с когото споделяха пътуването, а обръгнал и обременен от нетипичен за възрастта си товар мъж-княз, който държи живота на хиляди хора в здравата си хватка. Дмитрий избърса устни и продължи, а сега лошите новини. От ханския двор в Сарай е дошъл нов пратеник, съпроводен от коне и стрелци с лъкове. Настанен е в двореца на емисаря и е поискал всички дължими данъци, че и отгоре да бъдат платени незабавно. Ханът бил приключил с чакането. Съвсем открито заявил, че ако не платим, генерал Мамай ще поведе армия от долното течение на Волга думите му се стовариха като удари с чук. Може просто да се опитва да ни сплаши. След кратко мълчание предположи Саша. Не съм сигурен, възрази Дмитрий. Повече мачкаше храната, отколкото ядеше. Дочувам, че мама има съперник на юг, военачалник на име Токтамиш. Той също е предявил претенции за трона. Ако на мама и му се наложи да тръгне на война, за да свали този съперник. Настъпи пауза. Тримата се спогледаха. Тогава мама и трябва първо да получи данъците ни. Внезапно довърши Вася, изненадана от собствената си реакция. Беше толкова погълната от разговора, че забрави за стеснителността си. За да имат пари да се сражават с Токтамиш, Саша я е стрелна с много суров поглед. Млъкни! Вася направи невинна физиономия. Умно момче, разсеяно я похвали Дмитрий и направи гримаса. Не съм изпращал данъка от две години и никой не забеляза не очаквах да обърнат внимание. Твърде заети са да се тровят един друг, за да осигурят трона на дебелите си синове. Но генералите не са толкова глупави, като претендентите. Настъпи пауза и погледът на Дмитрий срещна този на Саша. И дори да решим да платим, откъде ще намеря парите сега, колко села бяха опожарени тази зима, преди Вася да проследи онези копелета до леговището им, как хората ще изхранват самите себе си, да не говорим да събират данък за поредната война. Правили са го и преди, мрачно изтъкна Саша. Атмосферата около масата беше в странен контраст с веселите викове в града отвън. Да, но когато татарите са разделени между двама военачалници, имаме шанс да се измъкнем от хомота, да се борим, а всяка каруца, поела на юг, отнема от силите ни. Защо нашите данъци да обогатяват двора в сарай? Монахът не отговори. Една съкрушителна победа, продължи Дмитрий, би сложила край на всичко това. Думите му прозвучаха на Вася така, сякаш двамата продължават стар спор. Не, възрази Саша, няма. Татарите няма да позволят едно поражение да ги спре. В тях все още има твърде много гордост, дори и ордата вече да не е онова, което е била. Една победа би ни спечелила време, но после онзи, който поеме контрол над ордата, ще се върне за нас и няма да иска просто да ни осмири, а да ни накаже. Ако трябва да събера парите, бавно каза великият княз, то тогава ще трябва да уморим от глад някой от онези селени, които ти спаси, Вася. Наистина, Саша, обърна се към монаха. Ценя съвета ти. Нека всички го знаят. Защото ми умръзна да съм кучето на тези езичници. Последните думи прозвучаха остро, като натрошен лед, и Вася трепна. Но, Дмитрий направи пауза и добави. Не искам да оставя на сина си един опожарен град. Ти си мъдър, Дмитрий Иванович. Похвали го Саша. Вася си помисли за стотиците, момичета като Катя в селата на цяла Московия, които щяха да гладуват, защото великият княз трябваше да плати данък на владетеля на виновниците за опожарените им домове. Тя понечи да заговори отново, но Саша я е стрелна с гневен поглед през масата и този път тя преглътна думите обратно. Е, във всеки случай, трябва да поздравим този пратеник, каза великият княз. Не бива да се говори, че съм се провалил като гостоприемен домакин. Довърши вечерята си, Вася. И двамата ще дойдете с мен. И нашият Касиян, Лютович със своя красив външен вид и хубави дрехи. Щом се налага да спечеля благоразположението на татарски благородник, поне мога да го направя както трябва. Един малък, и красив дворец се издигаше малко в страни от останалите, близо до югоисточния край на Кремала. Стените му бяха по-високи от тези на останалите дворци и нещо във формата и положението му създаваше смътно усещане за надменност. Вася, Саша, Касиян и Дмитрий, заедно с няколко от старшите членове на семейството на последния, отидоха до там от двореца на Великия княз, съпровождани от стражи, които да пропъждат любопитните. Смирение – каза Дмитрий на вас е с чувство на черен хумор. Само гордият мъж язди кон. А човек не може да проявява гордост пред владетелите на сарай. Ако му е мил животът, ако градът му е опожарен, а синовете му – лишени от наследство. Очите му се изпълниха с някакъв горчив спомен, по-стар от него самия. Бяха изминали близо 200 години, откакто войните на Великия хан за пръв път бяха дошли в Рус – и бяха изнасилвали и убивали народа й, докато той не се беше примирил. Вася не можа да измисли достоен отговор, но може би лицето й изразяваше съчувствие, защото великият княз каза сърдито. Няма значение, момче. Има и по-лоши неща, които човек трябва да прави, за да е велик княз, и още по-лоши, за да е велик княз на васална държава. Той изглеждаше нетипично замислен. Вася си спомни смеха му по време на дългите дни, когато снегът валеше в непроходимата гора. Водена от внезапен импулс, му каза, ще ви служа по всеки начин, по който мога, Дмитрий Иванович. Дмитрий спря. Саша се напрегна. Може и да поискам това от теб, братовчеде, отвърна Дмитрий с непретенциозната лекота на човек, който е бил коронован на 16 годишна възраст. Нека Бог да е с теб. Закратко сложи длан върху покритата с качулка глава на Вася. После продължиха. Дмитрий се обърна тихо към Саша. Мога да се унижавам колкото искам, но от това парите в хазната ми няма да се увеличат и на Йота. Чух съвета ти, но. Във всеки случай, смирението може да забави плащането. Промърмори в отговор Саша. Токтамиш може да атакува мама и по-скоро, отколкото очакваме. Всяко забавяне може да ти спечели време. Вася, която имаше остър слух и вървеше точно зад брат си, си каза, Нищо чудно, че Саша никога не се прибра в бащината ни къща. Как би могъл, след като великият княз толкова се нуждае от него? После, изпълнена с лошо предчувствие, си помисли. Но Саша излъга. Излъга заради мен. Как ще промени това отношенията му с неговия княз, когато аз си тръгна? Стигнаха до портите и бяха пуснати да минат, след което, вече без охрана, ги въведоха в помещение, чиято красота надхвърляше всичко, което Вася някога беше виждала. Тя не познаваше разкоша и не разполагаше с думи да опише видяното. За нея наличието на топлина, на чиста кожа и сухи чорапи, пълният стомах. Ето това беше разкош. Но тук, тази зала и загад на какво може би представлява истинският разкош, и тя зяпаше с възхита наоколо. Дървеният пот беше поставен грижливо и полиран заслан с фигурални килими, без прашинка отгоре. Вася не беше виждала подобни, фигурите представляваха озъбени котки. Печката въгъла беше облицована с плочки и изрисувана с дървета и алени птици. Вътре гореше буен огън. Миг по-късно на Вася и стана твърде топло, по гръбнака и се търколи капка пот. Покрай стените стояха неподвижни като статуи, мъже с вишнево-червени връхни дрехи и странни шапки. Ще видя този град – Сарай, помисли си, Вася, и сред цялата тази елегантност, великолепният кафтан, който носеше и се стори безвкусен и зле ушит. Ще отида далеч с соловей и ще го видя. Вдъхна ухание. Беше смирна, но тя не го разпозна, от което носът започна да я сърби. Трескаво опита да потисне една кихавица и почти налетя на Саша, когато групата спря на няколко крачки от един покрит скилим подиум. Дмитрий коленичи и сведе глава към пода. Тъй като очите й бяха насълзени, Васе не можеше са види ясно пратеника. Тя чу един тих глас да нарежда на великия княз на Москва да се изправи. Слушаше мълчаливо, докато Дмитрий изпращаше поздрави на хана. Едва успя да разпознае самоуверения княз в този владетел, който мърмореше извинения, кланеше се и раздаваше подаръци на присъстващите. Поздравленията продължаваха на всичките ви синове, и жените ви и нека Бог да ви пази. Вас е отново на остри слух едва когато гласът на Дмитрий се промени. Село след село, обясняваше той с почтителен, но решителен тон, ограбени и опожарени. Хората ми едва ще изкарат зимата, пари няма повече. Не и преди реколтата следващата есен. Не искам да проявя неуважение, но двамата с вас сме практични хора и вие ще ме разберете. Татаринат отвърна с остър глас на собствения си език. Вася се намръщи. Тя все още не беше повдигала очи по-нагоре от преводача в основата на подиума. Но нещо в гласа му я накара да вдигне поглед. И в този момент се вцепени, ужасена, разпозна пратеника. Беше го мярнала в тъмнината зад яростния удар на извития меч, докато същият този глас призоваваше хората си с боен вик. Сега той блестеше в копринено кадифе и самур. Но тя не можеше да сбърка широките рамене, острата челюст и безмилостните очи. Той говореше на преводача, Сер Малък се спокоен глас. Но за момент пратеникът на татарите, капитанът на бандитите, обърна очи към нея и изкриви уста с полуосмихнато изражение на омраза. се напусна залата за аудиенции разгневена, оплашена и изпълнена със съмнение в собствените си сетива. Не, не може да бъде. Този мъж беше разбойник не беше татарин с благороден происход и служител на хана. Грешиш. Видя го само веднъж на светлината на огъня в полумрак. Няма как да си сигурна. Дали? Възможно ли беше наистина да забрави лицето зад меча? Лицето на мъжа, който за малко не я уби. Този човек говореше привидно любезни слова за съюз и неблагодарността на Дмитрий, докато ръцете му все още бяха изцапани с руска кръв. Не, не беше той. Как би могъл да бъде? И въпреки това. Възможно ли беше човек да е едновременно благородник и бандит? Дали не беше измамник? Групата на Дмитрий се връщаше по обратния път, пресичайки кремала с бърза крачка. Навсякъде около тях се чуваше безгрижният шум на един град, който се готвеше да празнува. Смях, викове и откъслечни песни. Хората правеха път, когато минаваше великият княз и крещяха името му. Трябва да говоря с теб, казава се на Саша, след като бързо взе решение. Настойчиво хвана брат си за китката. Веднага пред тях се появиха портите на двореца на Дмитрий. Първите факли вече бяха запалени. Касиан ги стрелна с любопитен поглед. Брат и сестра вървяха заедно, доближили глави една до друга. Много добре, каза Саша след миг на колебание. Хайде, да се връщаме в двореца на Серпухов. Тук има твърде много уши. Вася прехапа усна и зачака, докато брати бързо се извини пред намръщения Дмитрий. После го последва. Денят наближаваше края си. Златистата светлина превърна кулите на Москва в факли и в пространството, около основите на дворците, започнаха да се събират сенки. Между сградите свиреше пронизващ костите вятър. Васе вече едва успяваше да се задържи на крака в суматохата по улиците. Толкова много хора тичаха насам натам, и се смееха или мръщеха, или просто вървяха прегърбени, за да се предпазят от студа. Използваха фенери и нагорещени железа, за да загладят снежните парзалки, топяха горещи питки в мазнина. Веднъж Вася завъртя глава и въпреки желанието си се усмихна при вида на пръскащите се на парчета, хвърчащи и свистящи снежни топки под небето, което бързо ставаше огнено-оранжево с наближаването на края на деня докато стигнат до заграденото място, където беше Соловей, в един тих ъгъл на двора на Олга, Вася отново беше огладняла. Соловей вдигна рязко главата си с бяла звезда, когато я забеляза. Вася се прекачи през оградата и отиде при него. Тя го опипа, разреса гривата му с пръсти и го остави да подуши ръцете й, докато търсеше думи, с които да накара брат си да я разбере. Саша се облегна на оградата. Соловей се справя достатъчно добре. Какво искаше да ми кажеш? Първите звезди се запалиха в небето, обагрено в кралско-виолетово, а Луната издигна слабия си, сребрист диск, над неравната линия на дворците. Вася си пое дълбоко дъх. Когато преследвахме бандитите, започна тя. Ти каза, че е странно да имат хубави, добре изковани мечове и здрави коне. Странно било и да имат медовина, бира и сол в лагера си. Спомням си. Знам защо още по-бързо заговори Вася. Капитанът, който открадна Катя, Анюшка и Леночка, е същият, когато наричат Челюбей, пратеникът на генерал Мамай. Той е. Сигурна съм. Пратеникът е бандит. Тя замълча, леко задъхана. Веждите на Саша се събраха. Това е невъзможно, Вася. Сигурна съм. Повтори тя. Когато го видях за последен път, размахваше меч пред лицето ми. Нима се съмняваш в мен, било е тъмно, бавно започна Саша. Били сте оплашени. Няма как да си сигурна. Тя се наведе напред. Силните емоции затрудняваха думите и. Щях ли да ти говоря така, ако не бях сигурна? Обедена съм. Брат ти подръпна брадата си. Той говори лицемерно за неблагодарността на великия княз, докато печели от руските момичета, избухна тя. Това означава. Какво означава? Прекъсна е Саша внезапно с остър сарказъм. Големите благородници имат други хора, които да им вършат мръсната работа. Защо един емисар би яздил и селата с шайка бандити? Знам какво видях, настоя Вася. Може би изобщо не е благородник. Някой в Москва познава ли го? Анима, аз познавам теб, отвърна Саша. Той скочи от оградата като котка. Солове рязко вдигна глава, когато обутите в ботуши крака на монаха се приземиха в снега. Ти винаги ли казваш истината? за мен. Кажи ми, не я дочака да довърши брати. Откъде се появи този кон, този прехвален червеникаво кафяв жребец, който яздиш? На татко ли беше? Соловей? Не, той. Или ми разкажи друго, продължи Саша. Как умря мащехата ти? Тя тихо си поедъх. Говорил си с отец Константин, но това няма нищо общо. Така ли? Но ние говорим за истината, Вася. Отец Константин ми разказа цялата история за смъртта на татко. Той казва, че ти си я предизвикала. За съжаление ме лъже. Но и ти също го правиш. Свещеникът не ми каза защо те мрази. Ти не ми каза защо той мисли, че си вещица. Не каза откъде е дошъл конят ти. И не ми каза защо си била толкова смахната да влезеш в пещерата на мечка посред зима, нито защо баща ни е бил толкова глупав, че да те последва. Никога не бих повярвал, че той би направил това, и след като яздихме една седмица заедно, не бих повярвал, че и ти си го сторила, Вася. Всичко това са куп лъжи. Искам сега да ми кажеш истината. Тя не отвърна. Очите й бяха широко отворени в тъмнината на новата нощ. Соловей стоеше напрегнат до нея, и тя неспокойно сплиташе и разплиташе гривата му. Сестро, истината, отново я подкани Саша. Вася преглътна облиза устни и си помисли. Бях спасена от мъртвата си бавачка и от демона мраз, който ми даде коня си и ме целуна на светлината на огъня. Мога ли да му го кажа, на брат ми, монаха, не мога да ти разкажа всичко, прошепна тя. Аз самата почти не го разбирам. Значи тогава, с равен глас каза Саша, трябва да повярвам на отец Константин, ти вещица ли си, Вася? Не, не знам, призна тя с болезнена искреност. Казах ти каквото мога. И не съм те лъгала. Не съм. И сега не те лъжа. Само дето. Яздиш сама из Рус, облечена като момче, върху най-хубавия кон, който някога съм виждал. Вас я преглътна в опит да намери отговор, но установи, че устата е пресъхнала. Имаше дисаги, пълни с всичко, което може да ти е нужно за пътуване. Дори и малко сребро, да, погледнах вътре имаш нож от кова на стомана. Откъде го взе Вася? Престани, изкрещя тя. Да не мислиш, че исках да си тръгна. Да не мислиш, че исках всичко това. Трябваше да го направя, братко, просто трябваше. И? Какво не ми казваш? Тя остана безмълвна. Помисли си за чортите и за ходещите мъртъвци, помисли си за Мороско. Думите не искаха да излязат от устата й. Саша издаде тих ти звук на отвращение. Достатъчно, отсече. Ще пазя тайната ти и това ще ми струва много, Вася. Все още съм син на баща си, макар че никога повече няма да го видя. Но не съм длъжен да ти се доверявам или да задоволявам прищевките ти. Пратеникът на татарите не е бандит. Няма да даваш повече обещания на великия княз, че ще му служиш. Няма да казваш повече лъжи, че можеш да помогнеш. Ще спреш да говориш тогава, когато трябва да мълчиш и може би ще можеш да изкараш седмицата. Без да те разкрият. Това е всичко, което трябва да те интересува. Саша прескочи оградата с плавна грациозност. Къде отиваш? Глупаво извика Вася. Ще те отведа обратно в двореца на Олга. Дойде отговорът му. За тази нощ каза: Направи и видя достатъчно. Вася се поколеба, гърлото й се изпълни с протести, но един поглед към напрегнатия му гръб и подсказа, че той няма да я чуе. Задъхано докосна врата на Соловей и за раздяла и последва брат си. 17. Разбойничката Мария. Стаята на Вася в мъжкото крило беше малка, но топла и далеч по-чиста от всичко в двореца на Дмитрий. В печката беше сложено вино, за да е топло, а до него имаше купчинка маслени питки, съвсем леко нагризани от някоя смела мишка. Саша изпрати Вася до прага с думите Нека Бог да е с теб, след което си тръгна. Вася се отпусна върху леглото. Звуците на празнуващата Москва се процеждаха през тесния като цепнатина прозорец. Беше яздила без прекъсване ден след ден, в продължение на седмици, беше преминала през битка и болест и бе уморена до мозъка на костите си. Залости вратата, свали на металото и бутушите си и се пъхна под планината от кожени завивки. Макар че одеялата бяха тежки и печката, излъчваше постоянна топлина, тя продължаваше да трепери, и не можеше да заспи. Отново и отново усещаше вкуса на изречените лъжи и чуваше дълбокия, убедителен глас на отец Константин да разказва на брати и сестра и някаква полуистина. За пореден път чуваше бойния вик на капитана на бандитите и виждаше меча да проблясва на лунната светлина. Шумът и блясъкът на Москва я объркваха. Тя самата не знаеше кое е истина. Накрая се унесе. Стресна се, и се събуди в тишината час след полунощ. Във въздуха се носеше характерната миризма на мокра вълна и тамян и Вася се втренче объркана в потъналите в мрак, греди на тавана, копнеейки за полаха на чистия зимен вятър. После затъи дъх. Някъде някой плачеше. Плачеше и крачеше. Звукът се приближаваше. Риданията пронизваха като игли двореца на Сърпухов. Вася смръщи чело и се изправи на крака. Не чуваше стъпки, само тежко дишане и задавени от сълзи ридания. Все по-близо. Кой плачеше? Не се чуваше звук от стъпки, нито шумолене на дрехи. Плачеше жена. Коя жена би дошла тук? Та нали това е мъжката половина на къщата? По-близо. Онзи, който плачеше, спря точно пред вратата й. Вася почти спря да диша. Така мъртвите се бяха върнали в лесная земля, плачейки и умолявайки да бъдат пуснати вътре от студа навън. Глупости тук няма мъртъвци, мечокът е вързан. Вася събра смелост, измъкна ледения си нож от предпазливост, прекоси стаята и леко открехна вратата. През вратата я гледаше в тренчено лице, бледо и любопитно, сухилена уста. Ти, изграчи то, излез навън, върви. Вася затръщна вратата и отскочи назад към леглото с лудото топтящо сърце. Някаква гордост или инстинкт да пази мълчание потисна вика и, макар дъхът и да излизаше с хриптене. Вася не беше залостила вратата и тя бавно се отвори с кърцане. Не, сега там нямаше нищо. Само сенки и отблясъци лунна светлина. Какво беше това? Призрак. Сън. Бог да ми е на помощ. Вася гледа дълго, но нищо не помръдна, в мрака не отекваше никакъв звук. Накрая събра смелост, изправи се, прекоси стаята и затвори вратата мина дълго време преди да заспи отново. Василиса Петровна се събуди в първия ден на масленица, схваната и гладна, изпълнена с огризение и непокорна, за да открие, че над нея са се надвесили чифт тъмни очи. Вася премигна и присви крака, предпазлива като вълк. Здравей, дяволито каза собственикът на очите. Лелю, аз съм Маря Владимировна. Вася зяпна очудено детето, после се опита да си придаде възмутеното достоинство на по-голям брат. Косата й все още беше вързана под качулката. Грешиш, Сковано отвърна тя. Аз съм Чичо ти, Василий. Не, не си, възрази Маря. Отстъпи назад и скръсти ръце. Малките й ботуши бяха бродирани салени лисици, а копринената панделка с сребристи пръстени подчертаваше тъмната й коса. Лицето й беше бяло като мляко, а очите й приличаха на дубки – прогорени в снега. Вчера се промъкнах след Барбара. Чух мама да разказва всичко на Войчо Саша. Тя изгледа вас отгоре до долу с пръст в уста. Ти си моята грозна леля Василиса. Добави, като направи сполучлив опит гласът и да прозвучи безгрижно. Аз съм по-красива от теб. Маря можеше спокойно да бъде наречена красива по онзи на оформен начин, по който са красиви децата, стига да не беше толкова бледа и изпита. Наистина си по-красива съгласи се Вася, разкъсвана между забавлението и тревогата. Но не колкото хубавата Елена, дето била открадната от сивия вълк. Да, аз съм Лелят и Василиса, но това е голяма тайна. Можеш ли да пазиш тайна, маша? Маря повдигна брадичка и седна на пейката до печката, като оправи полите си. Мога, потвърди. И аз искам да съм момче. Васи реши, че е твърде рано сутринта за този разговор. Но какво би казала майка ти? Малко отчаяно попита тя. Ако загуби малката си дъщеря Маша, няма да я грижа, отвърна Мария. Тя иска синове. Освен това, продължи наперено, аз трябва да напусна двореца. Майка ти може да иска синове, отстъпи Вася. Но иска и теб. Защо трябва да напуснеш двореца, Мария преглътна. За пръв път наперената смелост и изневери. Няма да ми повярваш. Напротив, вероятно ще ти повярвам. Маря сведе поглед към ръцете си. Жената призрак ще ме изяде. Прошепна. Жената призрак ли? Повдигна вежди Вася. Маря кимна. Бавачката казва, че не трябва да говоря празни приказки и да тревожа майка си. Опитвам се да не го правя. Но се страхувам. След последната дума, гласът й отихна. Жената призрак винаги ме чака точно когато заспя. Знам, че иска да ме изяде. Затова трябва да напусна двореца, обясни Мария с подновена решителност. Позволи ми и аз да бъда момче като теб, или ще разкажа на всички, че всъщност си момиче. Тя изрече заплахата с ожесточение, но се отдръпна оплашено, когато Вася се изтърколи от леглото. Вася коленичи пред малкото момиче. Аз ти вярвам, меко каза. Аз също съм виждала тази жена призрак. Видях я миналата нощ. Мария я зяпна. И оплаши ли се? Попита накрая. Да, Потвърди Вася. Но мисля, че тя също се оплаши. Мразя я, избухна Маря. Мразя е тази жена призрак. Не ме оставя на мира. Може би следващия път трябва да я попитаме какво иска. Замислено предложи Вася. Тя не ме слуша. Оплака се Маря. Казва ми да се маха, обаче не слуша. Вася погледна замислено племенницата си. Маша, понякога виждаш ли неща, които никой друг от семейството ти не вижда? Мари изглеждаше по-предпазлива от всякога. Не, вас я зачака. Детето сведе поглед. В банята има един човек, каза. И един в печката. Плашат ме. Мама ми каза, че не бива да говоря такива неща, защото никой княз няма да иска да се ожени за мен. Много, много ми се ядоса. Вася беше връхлетяна от яркия спомен за собственото си безпомощно объркване, когато я убеждаваха, че светът, който вижда, не съществува. Мъжът в банята е истински. Маша отсече Вася. Тя хвана момичето за раменете. Не трябва да се страхуваш от него. Той пази семейството ти. Има много подобни на него. Един, който пази двора, друг за конюшнята и още един за огнището. Те държат на разстояние злите същества и са също толкова истински, колкото си и ти. Никога не трябва да се съмняваш в собствените си сетива и не трябва да се страхуваш от нещата, които виждаш. Ти също ли ги виждаш? Сбърчи вежди Маря. Така ли, Лелю? Виждам ги, потвърди Вася. Ще ти покажа. Направи пауза. Ако ми обещаеш да не казваш на никого, че съм момиче. Лицето на малката просветна. Замисли се за момент. После, като истинска княгиня, Маря отвърна. Заклевам се. Много добре, рече Вася. Почакай да се облека. Слънцето не беше изгряло светът беше недоловим, плосък и сив. Москва беше притихнала в сладостно очакване. Движеше се единствено виещият се дим, който танцуваше сам и сякаш любовно обвиваше града във вуала си. Дворовете и стълбищата на двореца на Олга бяха тихи. Неговите кухни, пекарни, пивоварни и бараки за опушване едва започваха да се размъртват. Погледът на Вася е безпогрешно откри пекарната. Въздухът миришеше прекрасно на закуска. Тя си помисли за хляб, намазан с сирене, преглътна и трябваше да побърза след Мария, която тичаше право надолу по закритата пътека към банята. Вася сграбчи задната част на наметалото на момичето миг преди то да хване резето. Погледни, за да се убедиш, че там няма никой, раздразнено и се скара Вася. Никой ли не ти е казвал да мислиш, преди да направиш нещо? Мария се задърпа. Не, отвърна тя. Казват ми да не върша разни неща но аз искам да го правя и не мога да се сдържа. Понякога бавачката ми става морава на цвят. Тогава е най-добре. Тя свира мене и се прегърби. Но понякога мама ми казва, че се тревожи за мен. Това не ми харесва, Маря се окопити, освободи се от хватката на леля си и посочи комина. Няма дим, банята е празна. Вася стисна ръката на момичето, повдигна резето и двете влязоха в студения мрак. Мария се скри зад Вася, вкопчена в металото й. Къпането и предишната вечер беше твърде набързо, за да може да огледа обстановката, но сега оцени бродираните възглавници и пейките от полиран дъб. Банята в лесная земля беше строго функционална. В следващия момент Вася се обърна към полумрака. Банник, господарю, дядо, ще говориш ли с нас? Тишина! Мария подаде предпазливо глава по край на металото на Вася заради студа от дъха им се вдигаше пара. После, ето там, каза Вася. Още докато го казваше, се намръщи. Със същия успех можеше да посочи и към осветена от огъня струйка дим. Но ако човек обърнеше главата си съвсем малко, един старец седеше с кръстосани крака върху възглавница, наклонил глава на една страна. Той беше по-дребен дори и от Мария, смъгливи кичури коса и странни, блуждаещи очи. Това е той, изписка Маря. Вася не каза нищо. Банникът беше по-немощен дори и от онзи в чудово, далеч по-слаб от плачещия домовой в селото на Катя. Едва ли не е само пара и кехлибарена светлина. Кръвта на Вася беше съживила чортите на лесная земля, когато Константин вся ужас осъселените и ги накара да прогонят съществата. Но неясният образ тук изглеждаше едновременно не толкова агресивен и по-труден за обоздаване. Един ден това ще свърши, помисли си Вася. Този свят на чудеса, в който парата на някоя баня може да се окаже същество, което изрича пророчества. Един ден ще има само камбани и молитвени шествия. Чортите ще се превърнат в мъгла, спомени и неясни движения в летния чемик. Мислите й се насочиха към Мороско, царя на зимата, който оформя студа както пожелае. Не, той не можеше да избледнее. Вася се отърси от мислите си отиде до кофата с вода и загреба един черпак. В джоба си имаше коричка хляб, която постави пред живата струйка пара, заедно с една брезова клонка от тъгъла. Банникът придоби малко по-материален вид. Мария зяпна. Вася потупа племенницата си по рамото и откопчи ръцете й от наметалото си. Хайде, той няма да те нарани. Трябва да се държиш почтително. Това е банникът. Наричай го от дядо, защото той наистина е такъв или господарю, защото такава е титлата му. Трябва да му даваш брезови клонки, гореща вода и хляб. Понякога ти предсказва бъдещето. Мария присви малките си пълни и розови устни и после направи най-тържествен реверанс, макар и с малко поклащане. Дядо, прошепна тя. Банникът не отговори. Маша направи колеблива крачка напред и му предложи малко смачкана коричка питка. Банникът бавно се усмихна. Маря потрепери, но не помръдна. Банникът взе питката в мъгливите си ръце. «Значи ме виждаш», – прошепна той със съскането на вода върху въглени. «Доста време мина. Виждам те», – потвърди Маря. И приближи още малко, забравила за страха, по начина по който го правят децата. «Разбира се, че те виждам. Обаче никога преди това не си проговарял. Защо?» Мама казва, че не си истински. Бях оплашена. Ще ми предскажеш ли бъдещето? За кого ще се омъжа? За някой намусен княз, веднага щом прокървиш, мрачно си помисли Вася. Достатъчно, Маша, каза тя на глас. Да вървим. Нямаш нужда от пророчества. Още не си тръгнала да се омъжваш. Чортът се усмихна с известна лукавост. Защо пък не? Василиса Петровна, ти вече си получила своето пророчество. Вася не отвърна нищо банникът в лесная земля и беше казал, че ще бере кокичета в средата на зимата, ще умре по свой собствен избор и ще плаче за славей. Аз бях голяма, когато го чух. най сетне не отвърна тя. Маша е дете. Банникът се усмихна, показвайки мъгливите си зъби. Ето ти твоето пророчество, Мария Владимировна, рече той. Сега съм само струйка пара, защото твоите хора започнаха да вярват в камбани и боядисани икони. Но поне знам това, ти ще пораснеш далеч от тук и след като се смени сезонът, ще обичаш една птица повече от майка си. Вася застина. Маря силно се изчерви. Птица, прошепна тя, после извика. Никога. Грешиш. Тя стисна юмруци. Вземи си думите обратно. Банникът свира мене, като продължаваше да се усмихва малко злобно. Вземи си думите обратно, изписка Маря. Вземи ги но банникът беше насочил поглед към Вася и нещо сурово проблесна в дъното на плъмтящите му очи. Преди края на масленица всички ние ще гледаме, каза той. Вася, ядосана заради това, което беше казал на Мария, отвърна. Не те разбирам, но говореше на празния ъгъл. Банникът беше изчезнал. Мария изглеждаше покрусена. Той не ми харесва. Истината ли казваше, това е пророчество, бавно каза Вася. «Може да е истина, но не и е точно по начина, по който ти си мислиш». После, понеже долната устна на момичето трепереше и тъмните му очи бяха огромни и изгубени, Вася добави «Все още е рано. Искаш ли двете да отидем да пояздим?» Лицето на Маша засия като слънчев изгрев. «Да». Веднага отвърна тя. «О, да, моля те. Да тръгваме веднага» в гласа и имаше някаква прикрита еуфория, която даваше ясно да се разбере, че препускането по улиците не е нещо, което е позволено на Мария да прави. Вася се зачуди дали не е направила грешка. Но също така си спомни как, когато беше дете, обичаше да язди с брат си, обърнала лице срещу вятъра. Ела, каза Вася, трябва да стоиш много близо до мен. Те се измъкнаха от банята. Утрото беше изсветляло от цвят на дим до гълъбово сиво и гъстите сини сенки бяха започнали да отстъпват. Вася опитваше да крачи като самоуверено момче, но не й беше лесно, защото Маря стискаше здраво ръката й. Въпреки цялата си буйност, Маря напускаше двореца само за да отиде на църква, заобиколена от прислужниците на майка си. Дори разходката на двора, без придружителка, създаваше в нея усещането за бунт. Соловей стоеше в ограденото място със светнали очи и душеше утрото. На Вася за моменти се стори, че някакво дългокрако създание с брада, подобна на туфа, седи и разресва коня й. Но после всички камбани на манастира зазвъняха едновременно за утреня. Вася премигна и там нямаше никого. О, възкликна Мария и спря. Това ли е твоят кон? Много е голям. Да, отвърна Вася. Соловей това е племенницата ми, която иска да те поязди. Вече не ми се иска толкова, възрази Мария и изгледа неспокойно жребеца. Соловия обичаше дребните човешки същества или може би просто беше озадачен, че има създания толкова по-малки от него. Той се приближи с ситни крачки до оградата, изпрахтя топлия си дъх към лицето й, после наведе глава и докосна сусни пръстите на Мария. О, повтори Мария, този път с различен глас. О, той е много нежен. Тя погали носа на коня. Доволен. Соловей размърда уши напред назад и Вася се усмихна. Кажи и да не терита, предупреди я Соловей. Гризна косата на Маря, което я накара да се изкикоти. И да не дърпа гривата ти. Вася предаде това съобщение и повдигна Маря върху оградата. Той има нужда от седло, детето неспокойно уведоми Вася, вкопчвайки се в парапета на оградата. Наблюдавах как яздят мъжете на баща ми и те всички имаха седла. Соловей не харесва седлата, отвърна Вася. Изправи се. Няма да те оставя да паднеш. Или те е страх? Мария навири нос. Тромава заради полите, тя преметна крак от другата страна и седна, по-скоро се плесна върху коня. Не, каза. Не ме е страх. Но изписка и се вкопчи в коня, когато той въздъхна и премести тежеста си. Вася се охили, качи се на оградата и се настани зад племенницата си. Как ще се измъкнем? Практично попита Маря. Ти не отвори портата. После ахна. О! Зад нея Вася се смееше. Дръж се за гривата му, инструктира я тя. Но се опитвай да не я дърпаш. Маря не каза нищо, но двете малки ръчички се вкопчиха здраво за гривата. Соловей се завъртя. Маря дишаше много очестено. Вася се наведе напред детето изпищя, когато конят се втурна напред, измина в галоп една крачка, две, три и после с един страховит тласък жребецът прескочи оградата, лек като лист, носен от вятъра. Когато се приземиха, Маря се смееше. Пак, изпищя тя. Пак, когато се върнем, обеща и Вася. Трябва да разгледаме града. Беше изненадващо лесно да излязат. Вася скри Маря в наметалото си, като се придържаше леко към сенките и стражът на портата скочи да махне резето. В края на краищата работата му беше да не позволява хората да влизат. Отвъд портите на княза на Серпухов, градът тък му започваше да се раздвижва. Звукът и мирисът на пържени питки изпъстреше утринната тишина. Група малки момчета си играеха на една снежна пързалка под виолетовата зора, преди да дойдат по-големи момчета и да ги избутат настрани. Мария ги наблюдаваше, докато минаваха покрай тях. Вчера Глеб и Слава правеха парзалка в нашия двор. Обясни тя. Бавачката казва, че съм твърде голяма, за да се парзалям. Но мама каза, че може би ще ми позволи. Детето изглеждаше изпълнено скупнеш. Може ли да поиграем на тази парзалка тук? Не мисля, че на майка ти това и да й хареса. Със съжаление отвърна Вася. Над главите им краят на слънцето се подаваше – подобно на меден пръстен над стената на Кремала. Той правеше всички блестящи църкви да изглеждат по-ярки, прогонваше сивата светлина и светът заблестяваше в зелено, алено и синьо. Сиянието на новото слънце озаряваше и лицето на Маря. На него не беше изписана жизнерадостта на дете, тичащо из коридорите на кулата на майка си, а нещо по-спокойно и щастливо. Слънцето запалваше диаманти в очите й, и тя попиваше всичко, което виждаха. Соловей вървеше ту бавно, ту в тръс, ту в лек галоп през събуждащия се град. Те слизаха надолу покрай пекарни, пивоварни, странно приемници и шейни. Подминаха една пещ на открито, в която жена пържеше маслени питки. Подчинявайки се на инстинктивния си глад, Вася скочи на земята. Соловей одобри питките и я последва с надежда без да сваля очи от огъня, готвачката мушна с лъжицата любопитния нос на жребеца. Соловей възмутено се дръпна назад и едвам си спомни, че ако се изправи на задните си крака, малкият му пътник ще падне. Не си и помисляй, готвачката предупреди жребеца. Тя разтърси лъжицата, за да подчертае думите си. Горната част на плешките на коня се издигаше доста над главата й. Обзалагам се, че толкова голямо животно като теб би изяло цялата купчина, Стига да можеше. Вася скри усмивката си и каза. Прости му, питките ти миришат толкова добре. После купи една огромна, мазна купчина. Умилостивена, готвачката добави още няколко питки. Ще ви се отрази добре, ако напълнеете малко, млади господарю. Не оставяйте това дете да изяде прекалено много. И с израз на огромно снисхождение, тя дори сама нахрани солове и с една питка. Жребецът не беше злопаметен той внимателно е докосна с устни и подуши за братката й, докато жената не се засмя и не го избута настрани. Вася го яхна отново и двете момичета започнаха да се хранят, докато яздеха, омазвайки се с мъзнина. От време на време Соловей завърташе глава с надежда и Маря му даваше по някое парче. Движеха се бавно и гледаха как градът се събужда. Когато стените на Кремала се изправиха пред тях, Маря проточи врат с отворена уста, Хванала се здраво за врата на Солове и с двете си изцапани с масло ръце. Виждала съм ги само отдалеч, обясни тя. Не знаех, че са толкова големи. И аз също, признава се. До вчера, да се приближим. Момичетата минаха през портата и сега беше ред на Вася да. Си поеме възхитено дъх. На огромния открит площад, пред портите на кремала правеха пазар. Търговци подреждаха Сергиите си, докато мъжете си крещяха за поздрав и духаха върху ръцете си. Децата им тичаха наоколо и цвърчаха като скорци. О, ахкаше Мария! И погледът ти се стрелкаше ту насам, ту натам. О, погледни! Там има гребени. И платове, костени игли и седла. Всичко това и още. Минаха покрай продавачи на питки и вино, на ценно дърво и сребърни съдове, на восък, вълна, тъфта и консервирани лимони. Ва се купи един лимон – помири се го с наслада, отхапа от него, ахна и побърза да го подаде на Мария. Това не се яде, а се слага в супата, обясни Мария, след като весело помири са плода. Трябва да пътуват цяла година, за да стигнат до тук. Войчо Саша ми каза. Детето се оглеждаше наоколо с нетърпеливото любопитство на катерица. Зеленият плат. Викаше тя, или, погледни, този гребен е направен като спяща котка. Вася, която все още съжаляваше за лимона, забеляза стадо коне на едно оградено място от южната страна на площада. Тя сбута Соловей да погледне. Една кобила цвилеше към жребеца. Соловей изви врат. Изглеждаше доволен. Сега искаш харем, така ли? Тихо попита Вася. Търговецът на коне я погледна втренчено и каза «Млади господарю, не можете толкова да се доближавате с този жребец. Той ще разтревожи животните ми» конят ми си стои кротко, отвърна Вася, опитвайки се да си придаде арогантния вид на богат бояр. А какво правят твоите животни, не е моя грижа, но конете на мъжа определено ставаха неспокойни, затова тя накара Соловей да се отдръпне назад, докато оглеждаше кобилите. Всички много си приличаха, с изключение на онази, която беше повикала Соловей. Тя беше червеникаво кафява, самоуверена, с окраска бели чорапи на краката и по-висока от останалите. Тази ми харесва, каза Мария и посочи червеникаво-кафявото животно. Вася също я е хареса. Прес ума и мина неочаквана и налудничава мисъл да купи кон, преди да напусне дома си. Никога в живота си не беше купувала каквото и да било. Но имаше шепа сребърни монети в джоба си и една нова увереност сгряваше кръвта й. Искам да видя онази млада кобила там, каза Вася погледът на търговеца се спря с съмнение върху слабото. Момче, Вася стоеше високомерно и чакаше. Както кажете, господине, промърмори мъжът. Веднага доведоха червеникаво кафявата кобила, която беше неспокойна на края на въжето. Търговецът на коне я подкара в тръс напред-назад през снега. Здрава е, уверия той. Скоро ще стане на три години, боен кон, който би превърнал всеки мъж в герой кобилата вдигна първо единия си крак, после другия. Васи искаше да отиде при нея, да я докосне, да огледа краката и зъбите й, но не искаше да остави Маря сама и уязвима върху гърба на Соловей. Здравей! Вместо това каза Вася на кобилата. Кобилата свали краката си и наведе уши напред. Беше оплашена, но не изгуби здравия си разум. Здравей, неуверено отвърна и започна да души. От камарката на портата пак отекна тропот на копита. Кобилата се дръпна рязко назад и почти се изправи на задните си крака. Търговецът изруга, принуди я да се спусне на земята и я накара да се прибере с подскоци обратно в ограденото място. Вася, повика я Соловей. Тя се обърна. Трима мъже дойдоха с тропот на пазара, яхнали коне с широки гърди. Движеха се във формата на клин. Водачът им носеше кръгла шапка и излъчваше елегантност и авторитет. Челюбей, помисли си Вася. Водачът на бандитите, наречен още посланик на хана. Челюбей завъртя глава. Конят му забави крачка. После и тримата ездачи смениха посоката и се отправиха право към ограденото място с конете. Челюбей крещеше извинения на ужасен руски, докато си пробиваха път през тълпата. Към тях се обръщаха изпълнени с страхопочитание и гняв лица, които проследяваха движението им. Слънцето се беше издигнало по-високо. Студени бели пламъци лумнаха в леда на реката и светлините им отскачаха от скъпоценните камъни на ездачите. Вася придърпа на металото напред, за да скрие детето. Бъди тиха, прошепна. Трябва да тръгваме. Подкара небрежно Соловей към портата на Кремала. Маша седеше неподвижна, макар Вася да усещаше колко бързо бие сърчицето й. Трябваше да се движат по-бързо, Тримата ездачи се разпръснаха като ветрило с съвършено умение и внезапно Соловей се оказа обграден. Жребецът гневно се изправи на задните си крака. Вася го свали на земята, държейки здраво племенницата си. Ездачите управляваха конете си свещина, която предизвика шепот у зепачите. Челюбей яздеше на битата си кобила с елегантно спокойствие и се усмихваше. Нещо в неговата непринудена властност и напомняше за Дмитрий. В този момент, толкова не приличаше на разярения мъж с меча, който Вася видя в мрака, че тя реши, че е сбъркала. Бързаш ли? Попита той Вася с най-грациозен поклон. Погледът му се насочи към Мария, полускрита и въртяща се под наметалото на Вася. Той изглеждаше развеселен. Не бих се осмелил да те задържам, но мисля, че и преди съм виждал коня ти. Аз съм Василий Петрович, отвърна Вася и на свой ред сковано кимна с глава. Не мога да си представя къде може да сте виждали коня ми. Трябва да вървя. Соловей понече да тръгне, но двамата мъже на Челюбей сложиха ръце на мечовете си и му препречиха пътя. Вася се обърна и опита да си придаде безгрижен вид, но започваше да изпитва страх. «Оставете ме да мина», каза тя. Движението на площада почти беше замряло. Слънцето бързо се издигаше и скоро улиците щяха да са претъпкани с хора. Двете смаша трябваше да се връщат и изобщо не я беше грижа за усмихнато заплашителното изражение на татарина. Почти съм убеден. Замислено продължи Челюбей, е че и преди съм виждал този кон, щом го погледнах и веднага го познах. Той се престори, че се опитва да си спомни, след което махна една прашинка от ръкава на великолепната си дреха и добави. А, сега си спомням. Беше в гората късно през нощта. Странното беше, че там срещнах един жребец, който се беше отвързал. Жребец, който беше двойник на твоя. Широките му, тъмни очи се впиха в нейните и Вася разбра, че не е сбъркала. Вие казахте, че е било тъмно. Накрая отвърна Вася. Трудно е човек да познае кон, който е виждал само на тъмно. Трябва да сте видели някой друг. Този кон е мой. Знам какво съм видял, настояче Любей. Гледаше я много сурово. И ти също знаеш, момче. Мъжете му пришпориха конете и се приближиха още. Той знае, че аз знам, помисли си Вася. Това е предупреждение. Соловей беше по-едър от конете на татарите и най-вероятно по-бърз. Можеше да си пробие път през тях. Но мъжете имаха лъкове, а трябваше да мисли и за мъша. Ще купя коня ти, продължи Челюбей. Изненадата я накара да отвърне, без да мисли. С каква цел? Попита тя. Той няма да ви позволи да го яздите само аз мога да го яздя. О, ще ми позволи. Татаринът леко се подсмихна. Все някога. Под наметалото мъря запротестира приглушено. Не, достатъчно силно отвърна Вася, за да може целият площад да я чуе. Гневът и диктуваше, че може да има само един отговор. Не, не можете да го купите. За нищо на света. Отговорът й отекна сред търговиите и тя видя как лицата им се промениха, някои изражения бяха шокирани, други одобрителни. Усмивката на татарина се разшири и тя осъзна с ужас, че той беше разчитал точно на такава реакция от нейна страна и че му беше дала идеалното извинение да извади меч срещу нея сега и после да се извини на Дмитрий. Но преди, че Любей да успее да помръдне, един силен глас отекна от към реката. Света Богородице, каза той, не може ли човек да си препуска в Москва? Без да му се налага да си пробива път през тълпата. «Ей, вие там, дръпнете се на страни!» Усмивката на Челюбей посърна. Страните на Вася пламнаха. Касиян се появи през тълпата в цялото си великолепие, облечен в зелено и яздещ едрия си кон. Той погледна Вася, а после татарите. «Необходимо ли е да тормозите децата, господарю Челюбей?» попита той. «Нима има нещо друго за правене в тази кална дубка», която наричате град Касиан Лютович, свира ме Челюбей. Нещо в спокойствието, с което той отговори, разтревожи Вася. Касиян спря коня си до Вася и каза студено. Момчето ще дойде с мен. Братовчет му ще го търси. Челюбей се огледа. Тълпата мълчеше, но очевидно беше на страната на Касиян. Не се съмнявам в това, отвърна и се поклони. Когато пожелаеш да продадеш коня си, момче ще имам една кесия с злато за теб. Вася поклати глава, без да отмества поглед от неговия. По-добре да я приемеш, тихо добави татаринат. Ако го направиш, дългът помежду ни ще бъде уреден. Той продължаваше да се усмихва, но в очите му имаше очевидна и непреклонна заплаха. Да вървим, нетърпеливо я е подкани Касян. Конят му заобиколи другите ездачи и се отправи към вратата на Кремала. Вася не знаеше какво е прихвана в този момент докато утринното слънце проблясваше в очите й, тя рязко и гневно насочи Соловей право към коня на най-близкия ездач. Жребецът направи една крачка и тогава мъжът осъзна какво смята да направи тя. Той скочи от седлото, като псуваше, и в следващия миг Соловей скочи над гърба на коня му. Васе държеше Маря здраво с двете си ръце. Соловей се приземи като птица и настигна Касиан. Васе се обърна. Мъжът се беше изправил на крака, изцапан с окален сняг. Челюбей му се смееше заедно с тълпата. Касиан не каза нищо. Той не проговори, докато не се отдалечиха достатъчно по задръстените, лъкатушещи улици и първите му думи изобщо не бяха насочени към Вася. «Предполагам, че ти си Мария Владимирович», каза той на детето, без да обръща глава. «Приятно ми е да се запознаем». Мария го изгледа с кръглите си очи не трябва да разговарям с мъже, отвърна тя. Мама ми каза така, тя леко потрепери и после героично потисна страха си. О, мама ще ми е много ядосана. Предполагам, че ще е ядосана и на двама ви, отбеляза Касян. Ти наистина си идиот, Василий Петрович. Челюбей се готвеше да те заколи и после просто да поиска прошка от великия княз. Какво те е прихванало да излезеш да яздиш навън с дъщерята на княза на Серпухов? нямаше да позволя да й се случи нищо лошо. Увери го, Вася. Нямаше да можеш да опазиш и себе си, ако пратеникът беше извадил меча си, да не говорим за детето и сумтя Касиян. Освен това я видяха. Това е достатъчно лошо. Просто попитай майка й. Не, прости ми, нямам никакво съмнение, че майка и сама ще ти обясни най-подробно. Що се касае до останалото? Раздразни, че любей, той няма да го забрави, въпреки че се усмихваше. В двора на сарай всички се усмихват, докато не забият зъби в гърлото ти. Вася почти не го чуваше. Тя мислеше за радостта и копнежа на лицето на Мария, когато момичето видя широкия свят отвъд женската част на двореца. Какво значение има, че са видели мъжа? Попита тя с известна разпаленост. Само я изведох да поязди. Аз исках да изляза. Неочаквано се намеси Маря. Исках да видя любопитството нравоучително отвърна Касиан, е ужасна черта за момичетата. Той се ухили кисело. Просто попитай баба Яга, колкото повече знае човек, толкова по-бързо остарява. Почти бяха стигнали до двореца на княза на Серпухов. Касиян въздъхна. Е, рече той, днес е празник, нали? А аз нямам нищо по-добро завършене от това да пазя целомъдрените девици от хорските клюки, гласът му стана по-рязък скри я в наметалото си. Отведи я право при ограденото място за жребеца и чакай. Касиян потегли напред и извика камерхера. Пръстените му проблеснаха на слънцето. Това съм аз, Касиян Лютович, дойдох да пи на вино с младия Василий Петрович. Резето на портата вече беше свалено в чест на празничната сутрин. Стражата на портата му отдаде чест. Касиян влезе, следван от Вася, и камерхерът се завтече насреща му. Отведете коня ми, величествено заповяда Касиан, скочи на земята и метна поводите на Камерхера. Василий Петрович сам ще трябва да се оправи с животното си. Ще се видим след това, момче. След тези думи Касиан се отдалечи по посока на двореца, оставяйки раздразнения Камерхер сам да държи юздата на коня. Той почти не погледна към Вася. Тя подкара Соловей към ограденото място. Нямаше представа какво е направил Касиан. Но когато за голямо удоволствие на Мария прескочиха оградата, Вася откри, че Варвара вече бърза към тях с пребледняло изражение на такава безмълвна ярост, че и Вася и Маря трепнаха. Вася побърза да скочи на земята, като взе детето със себе си. Хайде, Мария Владимировна! Сопна се Варвара. Чакат ви вътре. Мария изглеждаше оплашена, но каза на Вася. Аз съм смела като теб. Не искам да влизам вътре. Ти си по-смела от мен. Маша, казва вася на племенницата си. Този път трябва да влезеш. Не забравяй следващия път, като видиш жената призрак, да я попиташ какво иска. Тя не може да те нарани. Мария кимна. Радвам се, че отидохме да пояздим. Прошепна. Дори и мама да е я досана. И се радвам, че прескочихме онзи татарин. И аз също, отвърна Вася. Варвара хвана здраво ръката на детето и я задърпа. «Господарката ми иска да ви види в църквата», каза Варвара през рамо. Василий Петрович. На Вася не наимина през ум да не се подчини. Църквата беше овенчана с истинска малка гора от куполи и не беше трудна за откриване. Вася влезе вътре под неодобрителния поглед на стотици икони и зачака. Скоро след това Олга се присъедини към нея с тежки стъпки. Сякаш предстоеше някакъв важен момент тя се прекръсти, сведе глава пред иконостаса и после се обърна към сестра си. Варвара ми каза, без предисловие започна Олга, че по изгрев си излязла да яздиш и си изложила на показ дъщеря ми по улиците. Вярно ли е това, Вася? Да, отвърна Вася, смразена от тона на Олга. Отидохме да пояздим. Но не съм. Света Богородице, Вася, прекъсна е Олга и малкото цвят, останал по лицето й го напусна. Не помисли ли за репутацията на дъщеря ми? Това не е лесна земля. Репутацията й, попита Вася. Разбира се, че ме е грижа за репутацията й. Тя не е говорила с никого. Беше подходящо облечена. Косата й беше покрита. Говори се, че аз съм нейн чичо. Защо да не мога да я изведа да поязди? Защото не е. Олга млъкна и не довърши. Тя трябва да остане в терема. Девствените момичета не могат да го напускат дъщеря ми трябва да се научи да бъде послушна. А сега си направила така, че цял месец няма да се успокои. И ако нямаме късмет, си съсипала репутацията и завинаги. Искаш да кажеш да стои в тези стаи, в тази кула? Вася е неволно насочи поглед към покрития скапак, подобен на процеп, прозорец и към дългите редици от икони. Завинаги, но тя е смела и умна. Не може да смяташ. Точно така смятам, студено е прекъсна Олга. Не се меси повече или се кълна, че ще каже на Дмитрий Иванович коя си и ще отидеш в манастир. Достатъчно. Сега върви и се забавлявай. Още е едва началото на деня, а заради теб вече се чувствам уморена. Тя се обърна към вратата. Покрусена, Вася заговори, без да се замисли. Олга застина неподвижна, когато гласът на сестра и сякаш я удари като камшик. А ти трябва ли да стоиш тук, Изобщо излизаш ли някога някъде? Оля, раменете на Олга се стегнаха. Справям се достатъчно добре, отвърна тя. Аз съм княгиня. Но, Оля, попита Вася, приближавайки се по-близо. Наистина ли искаш да стоиш тук? Момиченце, нахвърли се върху нея Олга в пристъп на истинска ярост. Да не мислиш, че има значение какво иска който и да е от нас. Мислиш ли, че ще търпя снисходително всичко това? твоите налудничави постъпки и дръското ти на Васия гледаше безмълвна и вцепенена. Аз не съм мащехата ни, продължи Олга. Няма да търпя това. Ти не си дете, Вася. Просто си помисли, ако поне веднъж беше слушала, татко щеше все още да е жив. Запомни това и се усмири. Вася се опита да заговори, но думите не излизаха. Накрая, с очи втренчени, невиждащо в спомена отвъд стените на църквата, тя каза: Те искаха да ме отпратят. Татко не беше там. Бях оплашена. Не исках той да. Стига толкова, отсече Олга. Достатъчно, Вася. Това са детински извинения, а ти си жена. Станалото, станало. Но трябва да поправиш поведението си за в бъдеще. За Бога, докато празникът приключи, си дръж езика зад зъбите. Вася почувства устните си студени като дете си беше представила как красивата и сестра живее в дворец, като Олга от приказките с нейния княз Орел. Но сега тези детски мечти се бяха превърнали в една прекрасна и самотна застаряваща жена, вратата на чиято кула никога не се отваряше и която искаше да направи дъщеря си девойка за пример, без никога да се замисли за цената. Олга погледна Вася в очите със следа от уморено разбиране. «Хайде, ела», каза тя животът е едновременно по-добър и по-лош от приказките. Все някога трябва да го разбереш. И ти, и дъщеря ми. Не се дръж, като някой ястреб с подрязани криле. С Маря всичко ще е наред. За щастие, тя е все още твърде млада, за да стане голям скандал. А и се надявам да не са я познали. С времето ще научи къде е мястото и ще бъде щастлива. Дали? Попита Вася. Да. Твърдо отвърна Олга. Ще бъде. Както и ти. Обичам те, сестричке. Ще сторя всичко, което мога за теб. Кълна се. И ти на свой ред ще имаш деца и слуги, на които да нареждаш. И цялото това нещастие ще бъде забравено. Вася почти не я чуваше. Стените на църквата я задушаваха, сякаш дългите затворени години на Олга имаха форма и особен мирис, който тя можеше да вдиша. Вася успя да кимне. Прости ми тогава, Олга, каза тя, мина покрай сестра си, излезе през вратата и слезе по стълбите към шумното празненство долу. Дори и Олга да се беше опитала да я повика, тя не я чу.